Та нали бяха кажи речи единствената връзка на самотните места с останалия свят и ето как бе обяснимо, че пристигането им навсякъде предизвикваше радост. Прощавайте, за ви обезпокоих. Поздрави непознатият. Идвам там от гората. Плетът е виновен, че не ме забелязахте по-рано. И понеже песента много ми хареса, не ми се искаше да ви прекъсвам. Ето защо останах скрит, докато я изкарахте до край. Не е нужно да молиш за извинение. Отговори мила. Ти си добре дошъл при нас. Как е името ти? Тя му подаде ръка. Казвам се, Алексей. А ти? Мила, тогава ти си Мила Добронич, за която хората толкова много говорят. Аз съм мила Добронич. Очите му полетяха възхитено по нея и тя се изчерви. Отдалеко ли идеш? Поиска да знае. От далечни краища. Затова никога не съм те виждала. Ти навярно за пръв път идваш насам. Да и все пак отдавна те познавам. Особен учтив и същевременно топъл беше тонът, с който изрече тези думи. Как е възможно? Попита тя. Не мога да ти го обясня. Птицата, която никога не е била на юг, сънува разкошни цветя, златен слънчев блясък. Тя не познава всичко това и все пак купне е по него. А когато времето настъпи, стяга се за пътешествие и бърза без път и пътечка към своето заветно желание. Така, точно така дойдох и аз при теб, в този миг Мила изпита смущение, както никога през живота си. Къде шеговито, къде разсърдено поклати глава. Та това направо звучи, като да си копнел по мене. И е така, кимна той сериозно. Чух толкова много за теб, че пожелах някой ден да те видя. И какво си чул за мен? Че ти... Той се наклони и прошепна на охото й. Че ти си ангела на заточениците. Мила си смени цвета и бързо сложи пръст на устата, при което предпазливо обърна гръб на момичетата. Тук хората бъркат, отговори после на глас. Онзи, за когото ме вземаш, е съвсем друг. Но ти го познаваш. Да, имаш ли нужда от него? Скоро, много скоро. Тогава бъди още веднъж добре дошъл при мен. Искаш ли да влезем в къщата? При тези думи на Мила, той се огледа и нещо като огриженост се изписа на лицето му. Не, не вътре, извика една от ратайките. Поне не веднага. Нека ни изпее първо една песен. Да, една песен, една песен, Вземи балалайката в ръка, завикаха и останалите. Алексей отстъпи под натиска, извади инструмента от калъфа и настрои струните. Същевременно погледна Мила сериозно. Тя разбра немия въпрос и отговори, като пристъпи към него и прошепна с Кришом. Тук ти си на сигурно място. Алексей огледа кръга. Е, коя песен искате да чуете? Любимата ти реши Мила. Защо так нея? За да те опознаем. Когато чуеш любимата песен на някой човек, ти опознаваш и сърцето му. Предложиха му да седне. Той отклони и пристъпи към близкото дърво, облегна плещи на него, нагласи балалайката и поде. След като известно време, бе зареял бленуващо поглед пред себе си. Далеч, ах, далеч в дълнината, лежи долината с леса, где ме носят желанията за радост и родна стряха. И взор скопнеш се той отправя над долини и ридове. Бащин край, дано те поздравя още единствен път поне. Балалайката на русите има един много особен, меланхолично нежен тон. С него си хармонираше и текстът на песента, и гласът на певеца. Сега той започна втората строфа. Не мога мястото намеря и с необятен свят, голям, ни в дън тъгата да измеря, ни не вгаш въжделени и блян. И все таки ми се престорва немамиме лъжовен образ. Някога на мястото това като момче играл сам аз, последните думи бяха звучали все по-тихо и тихо, а акомпаниментът на струните като че се разтвори в една дълбока, болезнена въздишка. Никой не продума. Така стоя Алексей още няколко секунди. А после се обърна с рязко движение към девойките. Една такава песен няма как да ви хареса, нали? Но тъкмо обратното се виждаше изписано по лицата на всички. Колко хубава, колко хубава, възкликна Мила. Значи това е любимата ти песен? Да. И как се казва? Изгубена младост. Мила го погледна изпитателно в очите. Да не би да си изгубил своята. Не познах нито юношество, нито щастие. Тогава добрият Бог ще ти даде в замяна едно радостно бъдеще. За това се моля и аз. Надявам се, молитвата ми да бъде чута, защото не се моля за себе си, а... Той прекъсна. На къщната врата в този миг се появи една позакръглена женска фигура, която повика слугините. Те се завтекоха послушно нататък и ето как мила остана насаме със странника. Сега вече нямаме слушатели, каза тя. Та да, значи търсиш ангела на заточениците. Да, ти самият си беглец. Всъщност не. Баща ми е заточеник. Той от много години чезнеше в Якутск. На времето майка го поел едва доброволно с нас децата в ужасната сибирска зима. Най-сетне, след дълги, дълги години ми се отдаде да освободя татко. Трябваха ни месеци, докато се доберем от Якутск до тук. Чух за ангела на заточениците и разбрах, че това си била ти. Ето защо дойдох при теб. Онова, което са ми разправили, не е било пресилено. Ти си истински ангел. Мила сведе клепачи. Вече ти казах, че аз не съм ангела. Не заслужавам похвалата ти. Моля те, о, горко, там идват, скрий се бързо. Беше се чул тропот от копите. И зад една съседна постройка се появи конник, препускаше в галоп насам. Последваха го други двама. Беше казашкият вахмистър от пограничния гарнизон с двама от хората си пред мила той закова коня си и животното се сгъна силно в коленните стави, заоравайки задните копита в земята. Мила бе подканила наистина ловеца да бяга, ала бе твърде късно. Това само щеше да възбуди подозрението на вахмистера. Ето защо Алексей си бе останал спокойно. Казакът му хвърли бърз, мрачен поглед. Помози Бог, миличка. Обърна се той към красивата девойка. Невъзможно ми беше да мина от тук и да не те навестя. Как е бащицата? Отиде до града, а майчицата? Тя е в кухнята. Ами ти как си, гълъбче? Много добре. А най-добре, когато никой не проявява интерес към мен. Гледай ти, това за мен ли се отнася? За всички. Мила говореше сухо и отблъскващо. Ерошкин не беше наистина очарователен образ. Голяма чорлава брада покриваше лицето му, оставяйки видими само очите, чието неспокоен, остър поглед не будеше никакво доверие. Всички, ухили се той, не го вярвам. Защо в такъв случай говориш с тоя синковец тук? А, ето че виждам още нещо. Нещо изключително забележително. При тези думи, казакът подкара коня си с няколко скока към постройката до единствения отворен прозорец. Надзърна внимателно вътре и после се върна. Вчера минах с коня от тук, заговори той. Беше късно вечерта и всичко живо спеше. По тая причина нямаше как да ви поздравя. Но там зад стъклото гореше свещ. Надниквайки вътре, открих един самун хляб, сирене и също наденица – махорка и кибрит. На кого бяха тези неща? Трябва да питаш татко, отговори Мила. Аз не се нуждая от махорка. Къчорту, Изруга казакът. Да не мислиш, че не зная за кого са били предназначени. Ако сега, да речем, взема да впише в докладната книга. При Пьотр Добронич не само, че хранят нощем клетите хора, ами ги черпят и с махорка какво ще кажеш за тая работа? Изобщо нищо. Случайно да си видял клетите хора, които са се хранили у нас. Не, още не. Единствено, защото си затварях едното око заради теб. Но сега, когато съм ти толкова безразличен във всичко, ще бдя повече и тогава вероятно ще мога да впиша и съвсем други докладни. Може би тогава ще запиша. Мила Добронич е прословутият ангел на заточениците. Това естествено бе казано само на присмех, понеже казакът не можеше да има представа за връзките на Мила Скарпала. Ала въпреки това, сърцатото му момиче се почувства тягостно. Заради певеца, който се облягаше привидно-равнодушно на дървото, тя се постара да изтръгне весел смях от себе си. Как ми се ще да бях този ангел? Кой ли пък не желая да бъде ангел? Ангел, вярно, но не този ангел. Той действа против закона. Ако ни падне в ръцете, лошо му се пише. Може би и он е обесник, там те счита за ангел. Поне така се държахте преди малко, когато идвах толкова интимно, като че бяхте вече на половина в рая. Кой е той всъщност? Певец. Не виждаш ли, че има балалайка? Току-що пристигна. Тъй, тъй. Трябва май да го погледам по-внимателно. Аз познавам всички певци на 500 версти около връст, ама тоя не съм го срещал ни един път. Казакът се обърна към Алексей и го огледа изпитателно. Алексей издържа погледа спокойно и апатично. Мила, напротив, се чувстваше в този миг потисната от силно вътрешно безпокойство. Та нали той беше беглец и идваше с зов за помощ към ангела. Е, провлече казакът неприязнено. Не чуваш ли, че говоря за теб? Не можеш ли да си отвориш устата? Алексей му хвърли един поглед, в който се четеше удивление и пренебрежение. Не отговори, свивайки леко рамене. Глух ли си? Човек обикновено отговаря едвам, когато го запитат. Вахмистърът се изплю пред него че аз не те ли питах? Не. Ти самият пределно ясно каза, че си говорил за мен. Чуваш ли за мен, а не с мен? Не ми е в свойщината да правя някакви забележки, когато първият срещнат заговори за мен. Охо, момченце, само ме погледни и веднага ще видиш кой съм. Действително виждам. Ти си казак. И какво от това? Ние певците сме свободни хора. На нас никой нищо не може да ни заповядва. Когато човек наистина е певец, момчето ми, но който само се представя за такъв, лесно може да му се случи нещо лошо. Откъде си всъщност? От Красное. То се намира далеч на север. Имаш ли паспорт? Защо? Да не би да ти се струвам подозрителен. Много даже. Приличаш ми на един мъж, когато дирим под дърво и камък. Външният ти вид е досущ като на Алексей Борода, известният с лошото си име ловец на Соболи, който е освободил толкова много затворници. Мила за малко да нададе крясък. Този Алексей Борода от известно време беше в устата на всички. Той бе от онези ловци на Соболи, които упражняваха авантюристичната си професия по свободен избор, а не по принудата на заточението. Неговата ловна територия се намираше високо горе на север. Говореше се, че бил спасил свои близки от Якутск. След това се наложило да освободи и известен брой затворници от Чита и сега с всички тези хора се намирал на път за границата. Ако певецът беше наистина този дързък ловец на Соболи, то сега можеше всичко да очаква, защото вахмистърът беше известен като безогледен човек. Младият мъж обаче се разсмя весело. Братле, майче ми оказваш твърде голяма чест. Де да бях този прославен мъж. Ние поетите и певците обичаме да сме малко нещо прочути, ала за жалост аз съм само един беден, неизвестен странстващ за неячие. Името ми е Максим Рубанов. Когато Алексей назова това име, забеляза добре, че един от другите двама казаци направи много очудена физиономия и остро го изгледа. Вахмистърът също го бе видял. Я си покажи тогава паспорта и също удостоверението, че имаш разрешение да обикаляш страната като певец, повели той. Ето ти ги! Алексей измъкна документите от джоба. Казакът ги прегледа внимателно и поклати глава. са рече разочаровано. Значи не мога да ти попреча да упражняваш изкуството си. Но, Хемема, какво имаш на ума си? Въпросът беше отправен към казака, на когото си личеше, че дава мило и драго да направи някаква забележка. Братле Лепо де Оня, обзалагам се, че човекът не е Максим Рубанов. Аз имам сестра в Красное, която се наложи преди две години да навестя. Тогава видях народния певец Рубанов. Той имаше светла коса, докато този тук е чернок. Също така онзи беше по-дребен и набит и имаше чисто руски черти пак той е тук хич не мяза на руснак. Хемема, и сумтя вахмистърът важно. Впечатлително наистина. Май ще трябва тоя. Хемема, той измери още веднъж обстойно ловеца. А Алексей шумно се разсмя. Какво има тук толкова да се разсъждава? Работата е много проста. Този казак се заблуждава и същевременно не се заблуждава. Ние с други думи сме двама братя. Аз се казвам Максим, а брат ми Павел Робанов. Него е видял той, не мен. Той бърка малките имена. О, не, отстоя на своето казакът. Тогава в Красное много се изговори за Максим Рубанов. Той няма брат и въобще никакви роднини. Вахми Старерошкин кимна на себе си и направи хитра физиономия. Сгъна двете легитимации и ги пъхна в кобура на седлото. Работата ми се струва подозрителна, каза на Търтено. Аз ще проуча по-внимателно документите. Алексей сви вежди и приближи една крачка. Нямаш такова право. Документите ми са си фред, значи трябва да ми ги върнеш, без да ми ограничаваш свободата. Но съм длъжен да взема под внимание показанията на моя товариш. Ще предам паспорта и удостоверението на моя офицер да ги провери. Ти ще ни придружиш до станицата. И презум не ми минава. Внимавай, братленце! Впрочем, нещата не са чак толкова слоши. Ще ни изпееш нещо в станицата, а в замяна ще получиш много водка па и пари на това отгоре. Не пия водка и зная също че вие солдатите никога нямате излишни пари. Искам да ме оставите на мира, нищо повече. Маниерът и начинът, по който говореше, не пропуснаха да окажат въздействието си върху Вахмистера. Той посегна към Кобура да извади документите, ала тогава казакът, който бе изразил подозрението, сбута коня си тук до него. Братле прошепна толкова тихо, че само вахмистърът да може да го чуе. Аз не се заблуждавам. Той не е певец. По-скоро мисля, че ловецът на Соболи, бих се заклел в това. Вчера сотникът ни прочете, че ловецът на Соболи имал особен отличителен белег. Веднъж лявата му ръка попаднала в капан за Соболи. Следите от него още си личат непосредствено зад китката му. Накарай го да попее, когато засвири на балалайката, ще издигне магарето с лявата ръка, при което ръкавът му ще се запретне и белегът ще може да се види. Ти си умник, братле, вахмистърът се обърна сега отново към Алексей. Аз поговорих с моя товарищ тук. Той все още твърди, че не си бил Максим Робанов. Аз би трябвало всъщност да те арестувам, но искам по друг начин да се уверя дали си ме лъгал или не. Ако наистина си певец, то трябва да ти известна прекрасната песен за лютнята. Яния испей. Алексей се вгледа мнително в физиономията на вахмистера. Заподозря, че с някаква особена подбуда го подканват да пее, ала така и не можа да разбере откъде дебнеше опасността. Привидно непринудено се облегна отново на дървото, та да осигури тила си от казаците и си даде вид, че е ангажиран единствено от задачата си. Въпреки това, бе всеки миг готов да се отбранява срещу някое изненадващо нападение. Сега повдигна балалайката, удари няколко акорда и докато казаците впериха погледи в лявата му ръка, подхвана следната песен. Моята лютня е моето имане драгоценно, моята лютня е моята гордост, сърце ми тленно. И аз я не оставям на страна, защото хортува нейната свирня. Кат ангел от отколешни времена. Моята лютня вижда юношата блажен, моята лютня вижда поглед, а на вижда го запял да седи, гордо като Бог да върви. На живота пред пролетни лъчи. Моята лютня вижда болката на мъжа, вижда също вдоволство преливаща душа и на сърцето ударите повтарят струните, високо разгласяват и мъка, и радост. До тук беше стигнал с тази толкова обичана в Русия песен, когато през предпазливо спуснатите мигли забеляза, че вахмистерът кимна с кришум на двамата казаци. Какво ли имаше предвид този мъж? Това не бе кимване на наслада от песента, а по-скоро знак на съгласие. Приличаше на заповед, която вахмистерът даде на хората си. Но въпреки това, певецът не показа да е заподозрял нещо и продължи. Моята лютня още старика краси, с глава треперещ и побелели коси. На живота горчилата с лютнята си в ръка, искам с звънки струни да възпея, по време на тези четири стиха вахмистърът бе докопал дръжката на нагайката си, издърпвайки я изпод вратния ремък на коня. Сега я държеше, готов да замахне за удар, без да обръща внимание на това, Алексей запя и последната строфа. Моята лютня в гроба ми дайте, моята лютня с мене спуснете, защото умрели певецът, друг с нея не умее да свири. Сега трябваше да бъде и свирена завършващата композиция, ала на певеца бе попречено. Той добре беше забелязал, че тримата казаци бяха наблюдавали единствено лявата му ръка, но си нямаше и представа какво може да търсят погледите им там. Но сега, все още на време, видя, че ръкавът му се е запретнал. Така съвсем ясно се виждаше едно тъмно отсветено място в основата на китката. Това бе следата, оставена някога от един капан за соболи. Значи го бяха разпознали. Едва бяха отзвучали последните думи и вахмистърът вече издигаше към шик. Напред, извика, това е той, Алексей Борода. Двамата казаци се изхвърлиха от седлата. Мила изпищя. Тя беше убедена, че певецът е изгубен. Той, беззащитният, срещу трима въоръжени до зъби казаци. Но той изобщо нямаше вид на човек, който се смята за изгубен. Страните му се зачервиха. Очите ярко проблеснаха, а снагата сякаш израсна. Тъй, тъй, ухили се той. Значи аз съм Борода, а... Е, нямам нищо против. Яздете си към къщи и кажете на вашите товарищи как хубаво съм ви попял. Напред! Прозвуча повторно рязката заповед. Сега за казаците вече нямаше място за колебани. Те се втурнаха към борода. Облегнат все още на дървото, за да е защитен от към гърба. Той вдигна балалайката и удари единия толкова силно по главата, че тя се разлетя с трясък на трески други огости с юмрук в стомашната област. Двамата се търколиха на земята, преди още вахмистърът да е намерил време да им се притече на помощ. Сукин сейн, кучи син, изрева той. Тъпкано ще ти го върна. Той подкара коня към дървото и вдигна кнута за опасен удар. Та нали сибирските народи си служат с този къмшик, за да умъртвят вълците с един единствен удар. Борода отскочи в страни. Ударът пропусна целта си. Светкавично сграбчи сега Алексей вахмистера за ръката и с мощен замах го изтръгна от коня. В широка дъга полетя онзи към земята. После ловецът на Соболи му задигна към шика и скочи на седлото. Така, извика той, сега знаете как се посяга на борода. Поразправете го тук, там и останете със здраве. Няколко крепки удара разгониха в галоп другите два коня. После препусна и той, завивайки бързо зад къщата, за да си осигури прикритие срещу евентуалните им изстрели тримата казаци все още лежаха на земята. Всичко бе протекло с такава изненадваща бързина, че още не бяха се умели да се съвземат. Мила бе вкопчила от възбуда ръце. Слава Богу, отдъхна, гледайки как Алексей се изгубва зад ъгъла на къщата. Спасен! Колко силен! Колко дързък! Колко горд е той! Това значи, това беше борода. Двамата казаци и вахмистърът им представляваха окаяна картинка. А единствената свидетелка, Мила, отърча в къщата, за да отбегне задължението да им помогне. Сега стоеше заедно с майка си и ратайките до прозореца и всички се смееха на казаците, които лека-полека, -лека, стенейки, идваха на себе си. Тринайсет съседът Сергей назгледа. В този миг един ездач изкочи ъгъла. Бащата на Мила, помещикът Пьотр Добронич, съглеждащи компанията, той обузда удивен коня си. Това пък какво е? Какво става тук? Ранени сме! просте на жаловно. Оня проклет Алексей Борода беше тук. Представи се за певец, а когато го познахме и поискахме да го арестуваме, удари той я с балалайката по главата, разбивайки я на парчета, другия запрати си умрук на земята. Пак мен, без да съм очаквал, събори от коня и всичките ми 62 ребра потруши. Помещикът се помъчи да остане сериозен. О, горко! изказа съжаление той. Това наистина е лошо. Къде е той сега всъщност? И къде са конете ви? Двата прогони с къмшика, за да не можем да го преследваме. А на моя препусна. Дали не ти се намира гладчица водка? А, от нея имам доволно, но при вашето състояние тя не е целесообразна. О, напротив, добрата водка помага срещу всяка болка. По-належащо от всичко друго е да ви прегледам. Знаеш, че подбирам малко от лечение на рани. Тея си покажи главата. Добронич слезе от коня и пристъпи към ранения от балалайката, за да му опипа главата но мъжът тутък си изрева. Не ме докосвай, не мога да издържа. Помещикът беше мъж с висок ръст и сериозни, добросърдечни черти. Умното му лице и сега остана безстрастно. Значи нещата за теб наистина стоят зле, каза той. Няма да я караш дълго. Главата ти е изцяло раздробена, а носът ти вече стана остър и бял. Мъжът отривисто посегна към носа си, опипа го внимателно и изпъшка с пресекващ глас. Да, вече е остър, рече плачливо, остър почти като пика, свършено е с мен, о, казанска света Богородице. Сет не сключи молитвено ръце и се затвори в себе си. Междувременно, помещикът се бе заел да прегледа втория казак и посегна към стомаха му. Махни се, изкрещя мъжът. Ужасно боли. Не е трудно да си го представя, клети човече. Та ти имаш под кожата си толкова голяма дупка, че и умрука си да провреш. Тук спасение май няма. Ох, не можеш ли да ме излекуваш, бащице? Търбухът не е някой стар тъпан, че да му закърпиш дупката. Значи аз ще умра. Сигурно. Вземи се в ръце, покай се за греховете и се подготви за кобния час. Човекът се изпъна на земята и повече не издаде нито звук. Сега при мен, рече умолително вахмистърът. Аз сигур ще прескоча трапа. Главата ми е здрава. Ама пък ребрата не ми се намират в главата. Я покажи. Добронич коленичи до вахмистъра, сложи ръце от двете страни на гърдите му и натисна силно. Казакът изрева, като че да го набучиха на шиш. Чорт вози ми! Какво пък ти скимна? Та това са адски мъки. Не забравяй все пак, че всичките ми ребра са изпотрошени. Хемема, да, да. И с първом не ми се вярваше, ама сега разбирам, че имаш право. Те са натрошени. Мен много ме бива в тези неща и не мога да ти дам никаква надежда. И какво ли ще помогне, ако те утеша? Скоро ще си се отървал. Вахмистърът се вторачи в него с големи и сплашени очи. Скоро отървал промълви едва едва. Гарантирано, кимна Добронич сериозно. Ребрата ти са така остро поломени, че няма да мине много и ще ти продупчат кожата. О, светци, аз ще умра. Дявол го взел, той е проклет борода. Помещик, донеси ми водка. Водка, водка. Никаква няма да ти е ползата. Водата ще ти помогне къде по-добре. Та пред вода ли трябва да пие? Да пиеш? Не, не да пиеш. Не бих го препоръчал на един умиращ казак. Външно трябва да се употреби тя. Тогава действай бързо, ама после ми донеси водка. И на мен, помоли единият казак. И аз искам, искам тя другият. Всеки ще си получи подобаващото. Само почакайте минута-две. Добронич пристъпи към чешмата, към която бе натъкмено едно съоръжение, много често срещано и с Южен Сибир. Тъй като материалът на къщите там е най-вече дърво, опасността от пожар е особено голяма. Ето защо хората издигат, само където е възможно до имението да бъде докаран някой висок извор край коритото едно дървено скеле с височина на къща, до което водата се отвежда в тръба. Оттам тя се спуска по втора, по тясна тръба. По този начин се постига силен напор. Така че ако долу се завинти някакъв накрайник или пък се прикрепи мъркуч, водата може да стигне до покривите на сградите, като от пожарна праскачка. Изворът на Пьотр Добронич също притежаваше такова съоръжение. Маркучът винаги лежеше край негова водата, за да не се разсъхва. Сега помещикът го закрепи към трабата, насочи мунчтука към казаците и отвори крана. Незабавно силна строя вода се стрелна мощно към тримата, обречени на смърт, и те скоро бяха мокри до кости. Къчурто, извръщя вахмистерът и скочи едно с другите двама казаци. Куче, какво ти хрумна? Престани простако. Само, че помещикът не преставаше, а продължаваше да блъска с струята казаците, едва се умяващи да стоят изправени. Задъхани за глътка въздух, те се хвърлиха отново на земята. Чак сега помещикът затвори крана казаците скочиха пак и впериха яростно проблясващи очи в Добронич. Ще ти се отплатя за това, Пьотр Добронич, председи вахмистърът. Да не мислиш, не знаем, че си закрилник на клетите хора. Къде се дяват храните, напитките и махорката, които слагаш за нощта там на прозореца. А, пази се, помещикът сва си вежди. Чуй, вахмистър. Не позволявам да ми се говори с такъв тон. Казвам се Пютр Добронич и някой до сега не е могъл да ме обвини в някаква противозаконност. Ако не се държиш по-възпитано, нямаш работа при мен. Отбележи си го. А сега нямам повече време за вас. Хайде, да разкарайте се. Вахмистърът вдигна заплашително юмрук. Куче, ние ще те накиснем къде, къде повече, отколкото ти нас сега. Ругайки, те се отдалечиха. Помещикът закрачи към къщата, където жена му и дъщеря му стояха до вратата. Ама, татенце, не беше ли прекалено суров с тях? Попита за кръгленичката майчица те ще започнат сега да кроят планове за отмъщение. Ба, тези синковци никога не са били мои приятели. Зарежи ги. Нека по-добре Мила ми разкаже какво се е случило. Мила захвана да разправя, а родителите слушаха внимателно. Значи Алексей Борода е бил, каза помещикът накрая. Така съм си го представил. Млад, дързък, съобразителен и същевременно силен като мечка. Жалко, че самият аз не можах да разговарям с него. Той пак ще дойде, тате. Разбира се, е детето ми, че пак ще дойде. Та, нали е предводителят на заточениците, които очакваме? Борода иска да доведе хората, които в по-голямата част лично е освободил, под наша закрила, за да им помогнем да прехвърлят границата. О, горко, сега казаците теят подозрение към него. Те ще вземат всички възможни мерки да го заловят, при което може би цялата дружина бегалци ще падне в ръцете им. Добронич кимна, замислено на себе си. Да, положението е сериозно. Все таки аз вярвам, че Борода няма да извърши грешка. Ще ми се бурят и те да бяха вече тук. Карпала сигурно е потеглила веднага, рече Мил, а естествено. Но с толкова народ човек не може да язди така бързо, както сам. Пък и нашият пратеник е пристигнал едва днес при нея във Верхни Одинск, така че трябва да отчитаме и два дена път до нас. Дано само междувременно да не се случи нещо неприятно, полека-лека хората май се добират до нашата тайна. Е, добре, че няма да се задържим дълго тук. Не участвала до този момент в разговора, сега помещицата живо се намеси. Значи успя. Ще продаваш. Да. И скоро ли? По-скоро, отколкото си мислиш. Я погледни коня. Той посочи животното си. От двете страни на седлото висяха многообещаващо големи кожени чанти. Добронич отвори едната. Тя съдържаше малки, четвъртити книжни пакети и продълговати запечатани свитъци. Какво ли пък може да е това? Попита за смяно. Пари, отговори помещицата, да, женичке, и то страшно много пари. Купувачът ми наброи за нашето поместие кръгло 100 000 рубли. 100 000 рубли, възкликнаха двете жени. Да, 100 000 рубли. Повтори помещикът с тон на задоволство. Ще се върнем в родината и ще можем да преживяваме там без тежък труд и грижи. И знаете ли кой най-много ще се ядоса от цялата работа? Не, кой? Нашият мил съсед Сергей Пропов. Защо? Защото много му се щеше да се здобие с нашия имот. Да го купи. О, не! За тая цел той е твърде стиснат и твърде умен. Човек може да придобие едно имение. И. Чрез женитба. Чрез же. Думата заседна в устата на помещицата. Татко, извика оплашено мила. Той е Сергей Пропов да не ме е искал за жена. Да, това е съкровеното му желание. Едва днес го научих. От кого? От шивача, при когото си поръчал ново сако, подпечата на мълчанието издал на човека, че се нуждаел от това сако, за да ти направи предложение за женитба. Света Дево, тази заран сакото трябвало да бъде готово и Сергей отишъл да си го вземе. От това заключавам, че и предложението му е готово, дете. Ами ти какво ще отвърнеш? Да не би да. Как бих могъл? Та нали продадох поместието? Нали заминаваме? От това следва, че за този човек хич не искам да знам. Влизайте. Пьотър Добронич отнесе двете чанти в къщата. Майка и дъщеря обаче останаха още няколко минути пред вратата. Внезапно Мила посочи надясно към откритото поле, където се виждаше един ездач да приближава в отмерен ход. Мамо, нашият съсед Сергей Пропов. Той идва, идва при нас. Татко има право. Това се казва неприятна изненада. Той е лицемер ми е противен. Бих предпочела да гледам някоя крастава жаба вместо него. Двете жени изчезнаха във вътрешността на къщата, а броени минути по-късно конникът спря пред входа. Пропов беше сух като чирус. Главата му имаше длъгнеста пешовидна форма, така че високият, черен астраганен кълпак изглеждаше доста чудато върху нея. Под тясното чело се източваше между две отсветени в зелено очички един остър, извит кажи речи като сърп нос. Устните бяха широки, лицето кьосаво, а устата пълна с почернели зъби. Дългите сухи ръце носеха длани, от които би могъл да накроиш четири други. Кривите крака завършваха в удивително широки, недодялани стъпала, Фигурата бе намъкната в тясно черно сако от вълнен плат, чието присирани поли достигаха глезените. Вратът бе скован от висока бяла папионка, което принуждаваше мъжа да държи брадичката си в хоризонтално положение. На нозете си носеше на трити слой полуботуши, към които беше закрепил грамадни железни шпори. Та този горд ездач спря коня пред вратата, смъкна се полека и с достоинство от седлото, върза внимателно крантата за един дирек и изкачи стъпалата до вратата. Там спря. Странно, промърмори. Няма жива душа. Трябва все пак още отдалеч да са видели, че идвам с празничните си одежди. Че този човек бе най-близкият съсед на Пьотр Добронич. Тук просто означаваше, че живее на около 12 на версти от него. Но като съсед, той си имаше. По негово мнение. Веднъж за винаги правото да бъде любезно посрещан още на пътната врата с добре дошъл. Че това днес не се случи го ядоса влезе в кисело настроение в къщата и почука на вратата на всеки дневната. Никакъв отговор. Майката и дъщерята се бяха завтекли в задната стая, за да се приготвят за визитата. Помещикът още не знаеше за пристигането на жениха. Той седеше горе в мансардната стайчка, за да преброи и прибере парите в раклата. Слугините работеха в кухнята, а ратайте бяха на пасището при стадата. Сергей Пропов изръмжа, недоволно на себе си. Почука за втори път безрезултатно. Сега отвори и влезе. Няма никой. Крайно невъзпитано. Когато мила стане моя жена, ще въведа един по-строг порядък. Ред и дисциплина, акуратност ще има. Ще е свикна аз да ми изпълнява желанията и още как. Внимателно се огледа в стаята. Същевременно чув в съседната стая разговор. Аха, там вътре са, ама и оттам гледат прозорци към лицевата страна на къщата. Трябва непременно да са ме видели. Той бръкна в джоба на сакото. Извади една котийка за Енфия от Брезова кора и подплати шумно носа си. В този миг майката отвори вратата. Гледай ти, Сергей Пропов, възкликна тя. Добре дошъл у дома! и му протегна ръка. Оня пусна по лекичка в джоба си и се поклони мълчаливо, без да поеме ръката на жената. Добър ден, съседче, повтори тя. Той се поклони пак мълком, без да докосне ръката. Въобще не знаех, че си тук, продължи жената и дръпна ръката си. Сега най-сетне пропов склони да отговори. Мария Петровна Доброниче, ти толкова много ме оскърби, че никога не бих могъл да ти простя, ако извечната любов не ми повеляваше милосърдие. Ти не ме посрещна при пристигането ми. Имахме много работа и не сме забелязали идването ти. Такова нещо никому не бива да се изплъзва. Назида той. Аз съм предан приятел на този дом, а щом се случват подобни неща, просто ще си отърся нозете от пръха и ще се върна не си прав, Сергей Пропов, ние не можехме да знаем кога ще ти е угодно да наминеш към нас. Как може да искаш да висим на слука на прозореца и да дебнем кога ще ти хрумне да ни направиш посещение? Тези думи бяха изречени с доста голямо негодование. Сергей Пропов се вкисна отново, измъкна кутийката, смръкна шумно втора щипка емфие и смръщи силно чело. Мария Петровна не подобава на една жена да говори така на мъж. Жената трябва да е винаги хрисима и учтива. Тези две добродетели на теб сега ти липсват. Имам основание да се оплача от теб. Няма да ти попрече. Ей, къде идва мъжът ми, така че можеш на часа да изложиш оплакванията си. Добронич беше влязал. Той поздрави приятелски госта. Пропов обаче направи издържан поклон и отговори на любезното приветствие на помещика много хладно и резервирано. Пьотр Добронич, ти ме познаваш. Знаеш, че съм един от най-имотните и уважавани жители в този край. Освен това съм най-близкият ти съсед. Значи аз мога да имам, тъй да се каже, претенции хората да се отнасят към мен с внимание. Защо това не стана? Нима не са те зачели? Да, пристигам аз тук на коня си и няма кой да ме посрещне. Трябва да са ме видели, а ако не ще трябва да внимавате по-зорко, когато идвам. И с спокойствието на помещика се свърши. Та, ти си даваш вид, сякаш си генералния наместник на източен Сибир. Дори царят не може да иска да поддържаме постоянна готовност за него ако предварително не е известил за себе си. Твоето държане е направо грубо и безогледно. Надявам се за в бъдеще да го промениш. Сергей Пропов направи физиономия, като че до слуха му беше стигнало нещо нечувано и се облещи в помещика. Това, това. Сериозно ли е? В такъв случай ти сигурно си нямаш и понятие какво всъщност искам. Как бих могъл? Работата по която идвам, веща е много щастие за вас. Радвам се, бива ли да узная какво те води при нас? Бавно и тържествено седна Сергей Пропов, измъкна отново котийката. Повъртя я между пръстите и изпълни със святост физиономията си. Знаеш ли какво се чете в първата книга на Моисей? Сътворението на света. Правилно. Там се чете, че Бог създал човека, естествено първо мъжа. После рекал Господ. Не е добро човекът да е сам звезда. Ето защо създал жената. По-късно, от което всяка жена трябва ясно да проумее, че мъжът стои над нея но не може все пак да се отрече, че мъжът се нуждае от жена. Не мислиш ли ти така? Звезда gl 2, 18, бележка на преводача. Съгласен, аз също го проумях и реших да си взема жена. Добре ще сториш. Ама не направих избора си по разните там съображения, както го вършат человеците по света. Аз искам да водя благочестив живот и с моята жена да славя господа Сарфи, Цимбали и Псалтир, но пък искам и да си имам своята наслада за очите от нея. Ето защо наумих да си избера някоя, дето да не е грозна. Тук постъпваш много разумно. Също не бива да е бедна, за да може да прави благодаяние, когато някой помоли за нещо. И това е много похвално от твоя страна. По-нататък тя трябва да е въртукашница. А тази, която имам на ума си, е такава. В такъв случай ти желая щастие. Благодаря. Мъжете разтърсиха ръце, а после Пропов подаде десница и на помещицата. Жената в никой случай няма думата в такива работи каза любезно. Ала, аз обичам да бъде вежлив, та за това ще те запитам дали се радваш и ти. Радваме естествено, че ще се здобиеш с такава жена, отговори помещицата. И аз от своя страна ти желая щастие. Кога собствено ще дигнеш годежа? Още днес. Ама че толкова слипък е голяма тайна, коя си избрал. Кажи ни де, да. подкани го помещикът. Тук Сергей Пропов остави шапката си да падне и плесна ръце. О, свещена простота, те не знаят. Какво означава това, съседе? Толкова си странен. С основателна причина. Ами, че ти самият ще си ми тъст. Добронич направи удивена физиономия. Аз, твой тъст. Та ти още и една думица не си обелил по въпроса. Нима беше необходимо да споменавам името ти. И без друго се разбираше от само себе си, че имам предвид теб. Мислиш, че ще си навлека чисто новото сако, само за да те поканя на годежа си. А, та тъй било. Ти искаш нашата дъщеря, мила. Тя да стане твоя жена. Да, вярно, тя си има своите недостатъци, но с Божията помощ аз скоро ще я вкарам в пътя. Аз ще, както се казва в Светото Писание, размахам тоягата над нея, та чрез горест да се пречисти и край страната ми да стигне до вечното блаженство. И знаеш ли пък дали тя иска тъкмо край твоята страна да стане блажена? Ако не иска, ще бъде принудена. Ти само ми дай съгласието си, а останалото предостави на мен. Мога да дам съгласието си единствено, ако мила обича този, който я пожелава за жена. Пьотър Добронич не си никакъв баща, никакъв мъж. Помещикът се изправи от софата, сложи ръце на гърба и закрачи бавно напред назад и из собата, за да овладее негодованието си. Помещицата, напротив, едва удържаше гнева си. Лицето й се бе зачервило, дъхът и свистеше. Пьотър Добронич забеляза състоянието й и опита да я успокои. Кротувай, майчице, аз все още имам да си поговоря с със съседа. Доведи по-напред Мила. Нека той сам и каже какво желая от нея и тя да му даде отговора си. Жената излезе и повика дъщеря си. Врата на съседната стая беше само притворена, така че Мила бе чула всичко, но тя не даде това да се разбере. Добре дошъл, Сергей Пропов, каза тя непринудено при влизането си, ала без да му протегне ръка. Той я оглежда няколко секунди мълчаливо. Мила, ти ще благославяш днешния ден чак до късни старини, каза изтежко. Той е много щастлив за теб. По лицето на Мил, а се изписа израз, който Пропов не се умя да изтълкува. Това бе гняв, съчетан с известна доза на смешливост. «В какъв смисъл щастлив за мен?» попита тя отзивчиво. «Защото това е денят на твоя годеш. Но аз още нищичко не зная по въпроса. Защото това е изненада за теб, гълъбице моя. Аз реших да се оженя за теб. Аха, решил си, добри ми съседче. Ох, че ми е жал за теб. Жал? Как тъй? От твоето решение нищо няма да излезе. Защо не?» Вместо отговор Мила улови изгледника за ръка и го тикна към огледалото. Той се погледна в него и поклати глава. Какво означава това? Трябва да кажеш как се намираш. Добре, естествено. В такъв случай имаш много лош вкус, Сергей Пропов. Физиономията ти е, като че си я държал 10 години сред кисело зеле. Имаш фигура, създадена да плаши гаргите. Гласът ти звучи като скрибуцането на колело от каруца, а ръцете ти са същински лопати. Ти си най-големият грозник, когато познавам. Как при това положение можеш да си мислиш, че ще пожелая да те взема за мъж? Върви си и не оставай за посмешище. Такова нещо с глуповатия пропов още никой не бе си позволявал. Той се вцепани от ужас и възмущение. Поиска да отговори, ала и с първом звук не отрони. Мария Петровна, Пьотр Добронич, чувате ли? Какво заявява вашата щерка? Испел течи накрая. Чухме, кимна доволен помещикът. Това, което дъщеря ви каза, е ужасно оскърбление за мен. Тъй или екип на девойката? Ами твоите думи какво съдържаха? Ти се мислиш за красив, пък си грозен. Считаш се за благочестив, а си и покрит. Правиш се като да си най-добрият раб Божи. А имаш най-големите недостатъци, каквито човек изобщо може да има. Изискваш хората да се отнасят с теб като с някакво по-висше същество. А пък си един най-прост мужик. Така имаш отговора ми. Аз свърших с теб. Мила се извърна. Отиде в съседната стая и зарази вратата след себе си. А отблъснатият жених зяпаше спазматично за глътка въздух и въртеше малките си очички, сякаше ха-ха да хвърли петалата. На мен това, на мен това, избълва той. Чухте ли го? Чухме го естествено, отвърна помещикът. И си стойте ей така спокойно, че какво иначе трябва да сторим? Стояга да я накажете. Библията казва, че бащата не бива да жали тоягата, ако обича детето си. Тогава не мога да спестя на баща ти тежките упреци. Как така? Какво общо има моят баща с тая работа? Той си беше един благоугоден мъж, който, който твърде много е жалил тоягата. Ако тебе възпитавал правилно с Сергей Пропов, този горчив урок днес щеше да ти бъде спестен. Сергей все още се бореше за въздух. Какво? Изкрещя най сетна яростно. Човече, и ти искаш да си мой съсед. До сега те смятах за боязлив, набожен човек, ама ти. Ти си антихрист, змията, на която ще смаже главата. Ти ме оскърби, но аз ще се обгърна с търпение. Ще дочакам своя час, а той ще дойде много по-скоро, отколкото си мислите. Сега си отърсвам пръха от нозете. Вие сте изчадия на дявола. Не желая да имам повече работа с вас. Той се измъкна навън с най-голямата бързина, допускана от величавото достоинство, което бе запазил и сега. Качи се отмерено на крантата си и докато се отдалечаваше бавно, Започна да круи планове, как би могъл най-добре да си отмъсти на своите оскърбители. И ето, че изненадващо бързо му се предложи една отлична възможност. Вече беше оставил поместието далеч зад себе си и се подрусваше в тръс по тревистата земя, когато от гъстите храсти от дясно, спускащи се до комараната река, чупрахтенето на кон и веднага след това от чубрака изкочи един ездач. Беше казашкият вахмистър, който междувременно бе намерил коня си. Пропов и казакът не се обичаха. Макар и никога да не си бяха разменяли любезности за Мила, те знаеха все пак, че са си застанали един друг на пътя. Ето защо физиономията на Вахмистъра в никой случай не излъчваше радушност, когато срещна съперника. Той по-скоро веднага се улови за възможността да го ядоса и накара коня си да застане точно пред пропов, така че оня ще не ще трябваше да спре своето животно. Ей, ти май идеше от приятелчето си Петър Добронич. А, въпросът дойде съвсем навременен на отхвърления жених какъв съм бил, приятел на Пьотр Добронич. Ще го отречеш ли? Бих желал да видя оня, който справо би могъл да твърди, че съм приятел на Тос, проклет човек. Тъй, ама дъщеричката му определено не ти е неприятна. Кой е поднесъл с тези бабини деветини? Вахмистърът изгледа с подозрение Сергей Пропов. Злорада усмивка плъзна по лицето му. Не е нужно някой да ме поднася. Та нали си имам две здрави очи? да не мислиш, че не съм забелязал погледите, с които поглъщаш момичето, когато си там на гости. Сергей се изсмя грозно. Дори бащата да ми предложеше девойчето, пак не бих го пожелал. Изказа го така от високо и с толкова нагодуваща физиономия, че вахмистърът схвана. Човекът сега говореше истината. Той кимна на себе си и го изгледа от ъгълчетата на очите. Сергей Пропов, ама ти си облякал ново сако и ръкавици на това отгоре. Днес за теб май е празничен ден. Има си хас да си бил на взгледа. Той се почука ненадейно по челото и се ухили злорадо. А, а днеска си поискал ръката на Мила и не те е огряло. Теп какво ти влиза в работата? Сергей поиска да продължи ездата, а лаказакът го улови за ръката и здраво го задържа. Стой, приятелче, толкова бързо няма да ми се измъкнеш. На къде се каниш да хванеш? През реката към къщи. Ще те придружа до водата. Двамата мъже поеха мълком в посоката, която Пропов първоначално бе следвал. Вахмистърът наблюдаваше известно време другия крадешком отстрани. Нямам ли право? Попита. Бил си при Пьотр Добронич и той те е отблъснал като зет. Защо да отричам? Оня без друго ще го раздрънка навсякъде. Значи все пак. И какво всъщност изтъкна като причина да отхвърли достолепен мъж като теб? Та ти си богат и тачен. Да не би да се счита за прекалено изтъкнат, за да стане твой тъст, магарето му. Полека-лека Сергей Пропов наистина започна да вярва, че казакът е искрен с него. Ако аз не бях един верен син на църквата, считащ смирението и прошката за най-красиви добродетели, щях да имам всички основания да се закълна да отмъстя на този човек, призна накрая. Сега и на врата да ми метне момичето, пак няма да го пожелая. Знам, че и ти я обичаш и повече няма да ти заставам на пътя. Можеш да я ухажваш. Отказвам се. Защо? Защото, е, защото тя ми каза, че не ме желае. Така, че и двамата сме отблъснати. Би трябвало да се съюзим и дружно да се заемем с отмъщението. Отмъщение? Не, не го искам. Един добър християнин не е жаден за мъст, но пък и не създава пречки на Божието правосъдие. Е, то е съвсем същото. Да не спорим с празни приказки. Нека от днес бъдем приятели и помислим какъв номер можем да отиграем на тъпата в уста и нейния е вироглав баща, Вахмистърът подаде ръка на Сергей и оня я пое. Тъй прав, прав си, рече Пропов. Снисхождението в случая би било грях. Нека се съюзим. Двама мъже като нас все ще намерят път, по който да стигнат до целта. Мисля, че на теб вече ти е известен ден и такъв път. Пьотр Добронич не ти ли е доверил нещо по отношение клетите хора? Винаги съм си мислял, че ти си негов таен помагач. Никога не ми е минавало и през ум. Догаждах наистина, че оказва помощ на бегалците, ама нещо по-сигурно така и не узнах. Хеме, хеме, е, няма да мине много и това сигурно аз ще го знам. Днес, например, при него беше Алексей Борода, прословутият ловец на Соболи. И казакът разказа на Пропов с няколко лични разкрасявания събитията в двора на помещика Добронич. Борода продължи после. Не е яздил кой знае колко надалеч, защото си намерих коня само след четвърт час. Умното животно просто се връщаше там, където ме бе напуснало. Имам една идея, която може би не е лоша. Според твоя разказ Борода е още не идета дява. Не ти ли се иска да го пипнеш? Ама че въпрос. За неговата персона е обявена награда хиляда рубли. Би могъл да ги спечелиш. Ще опитам. Планът ми е вече готов. Мога ли да го узная? По любопитства Пропов. Ти спечели доверието ми и за това няма да го крия. Той е дошъл да иска помощ от помещика и вероятно ще се върне, макар да го заварих и разкарах. Даже съвсем сигурно, и то през нощта. Правилно. А това предлага и отлична възможност да се спипа и добронич. Аз ще посрещна борода. За тази цел ще разположа казаците си из двора. Когато после оня се появи, ще го заловя. На хитреца борода нещо може да привлече вниманието. Освен това, трябва да вземеш предвид, че Пьотър Добронич сигурно ще му даде някакъв знак за заплашващата го опасност. Значи и самият Добронич не бива да знае, че дворът му се държи под наблюдение. Тук действително си прав, признавах мистерът. Виждаш, аз мисля, че през нощта Борода ще се промъкне насам. Известна ли ти е малката соба, зад чийто прозорец обикновено гори свещ? Да, Добронич оставя там храна и напитки. Борода ще иска естествено да говори с Добронич и аз предполагам, че ще се вмъкне през този прозорец. Намери ли се веднъж във вътрешността на къщата, ще му е лесно да събуди Добронич и да разговаря с него. Ах, и тогава аз ще ги сварам. Ама как да подхвана работата? Нека това е моя грижа. Аз познавам къщата. В съседство с собичката, на чийто прозорец слагат храна за клетите хора, се намира коптилинята звезда. Ние ще се скрием там. Звезда коптилиня, Рус. Помещение за опушване на месо, риба и други. Бележка на преводача. Ние? И ти ли искаш да дойдеш? Естествено. Трябва да имаш предвид, че сам няма да можеш да победиш борода. Ще взема с мен няколко казака. Там има място само за двама и освен това после ще трябва да делиш наградата с тях. А ние двамата сме достатъчно силни да надвием борода. Ще се въоръжим добре и сетне цялата сума ще принадлежи единствено на теб. Що ме така, съгласен съм. Кога и къде ще се срещнем? Малко след спускане на мрака и то на някое небиещо на очи място. Я почакай. Известна ли ти е грамадната червена ела, край скалите там на път за езерото? Тя би била най-подходящото място за явка. Знам я, разбира се. Та нали е най-голямото дърво на 100 версти наоколо. Там ще се намерим един час след настъпване на мрака, сиреч някъде към 9 часа. Хубаво, значи до довечера. Ето я реката. Трябва да побързам, ако искам да бъда на време при елата. Не ме карай да те чакам, пропов. И не довеждай коня си, а го вържи преди той някъде. Би могъл да ни издаде. Двамата мъже бяха стигнали до брега на Селенга, която тук, малко преди вливането си в Байкал, притежаваше значителна ширина и дълбочина. Сибирецът в никой случай не се страхува наистина да премине с коня някоя река, ала при това няма как да не се накваси. Нещо, което всеки гледа да избегне. Ето защо Пьотр Добронич, комуто тук принадлежаха нивята и полята, беше стъкмила един ферибот, състоящ се от солиден, стабилно сглобен сал, който се придвижваше от единия бряг до другия по въже. Въжето беше здраво закрепено към високите, скалисти брегове. Пропов подкара коня към сала и едва на него слезе от животното, за да се издърпа по въжето до отсрещния бряг. Но още не бе стигнал средата на реката, когато отвъд се появиха двама конника, които, както изглежда, също искаха да се възползват от ферибота. Казакът още се бавеше на левия бряг на реката. Забелязвайки двамата, той реши, тъй като мнителността му беше втора природа, да изчака додето непознатите се прехвърлят от сам. Ето, че Сергей Пропов стигна от среща. Той добре познаваше единият от ездачите. Гиза, ти ли си това? Поздрави. Как се озова по тия места? Беше Гиза, старият бурят, когато Карпала даде за водач на своя възлюбен до Другият беше Готфрид фон Адлерхорст, избягалият казак номер 10. Той сега, разбира се, не носеше куртката си, а бурятски одежди, с които го бе пътен Гиза. Да, аз съм Сергей. Как си? Много добре. Но какво те води тук така сам или по-точно само с един придружител при Комарената река, трябва да отведа този мъж до Пьотр Добронич. Тъй, тъй. И каква работа има той всъщност там? Братле, нямаме много време за бъбране. Все ще го научиш, като отидеш при Пьотр Добронич. Та нали си негов добър приятел? Бях. Братле, братле, значи си се сдърпал с него. Защо? Ще го чуеш от него. Аз също нямам време за дрънкане с Богом. Само ми кажи още кой е онзи, дето се мотае там на отсрещния бряг. Старите ми очи са слаби, прилича ми на казак. Такъв е и то вахмистъра Терошкин от горната станица. Да не бидате е страх от него. Въпросът беше зададен с тон на подозрение, понеже Гиза не бе се умял да овладее лицето си, когато чу името на вахмистъра. По чертите му премина някакво трепване. Да ме е страх, рече бурятът. Защо трябва да ме е страх от вахмистър? Знаеш, че не съм враг никому. Е, да, ама май си и най-добрият приятел на клетите хора, братле. Опичай си я къла, а сега остани със здраве. С тези думи се възкачи на крантата си и я подкара, но не преди той да огледа още веднъж внимателно Готфрид фон Адлерхорст. Опасен човек, прошепна гиза на немеца, загледан зад отдалечаващия се помещик. Въпреки това, той не ме безпокои. Ако изпитвам някакво опасение, то е заради казака там отсреща. Той е кадърен граничар. Ден и нощ на седлото, неуморим, хитър, коварен и същевременно винаги с любезна физиономия. Да не би да трябва да чакаме тук, докато се махне, както ти намериш за добре. Аз не го считам за препоръчително. Ако се бавим тук, оня може би ще си помисли, че имаме основание да се страхуваме от него. Тогава толкова по-малко ще се разкара. Това е вярно. Но той ще говори с теб и ще те разпитва. Какво възнамеряваш да му отвърнеш? че съм помещик от околностите на Екатеринбург и желая да се установя тук, като си закупя земя. Ами ако те попита за разрешителното ти запътуване, предостави тая грижа на мен. Мъжете отведоха конете си на сала и започнаха да се дърпат по въжето към отвъдния бряг. 14 в скривалището на заточениците. Гиза беше казал наистина на Пропов, че очите му били отслабнали. Ала в действителност, той си гледаше все още много зорко и веднага бе познал вахмистера. С подпитването само бе целил да се осведоми дали е видял правилно. Когато сега привързаха сала и въседнаха отново конете, за да яздят по оттатъчния брегови откос, той прие непринудена физиономия. Готфрид фон Адлерхорст също не показваше ни най-малка угриженост. Дори да бъдеше разкрито, че е избягал арестант, пак нямаше защо да се страхува. Имаше чувството, че може да излезе на среща на цял отряд преследвачи. Та толкова по-малко щеше да го е страх от един той е вахмистър тук, а физиономията на казака в действителност не вещаеше нищо добро. Погледът му беше остро и бдително отправен към двамата новопристигнали. Ти тук? Обърна се той навъсено към Гиза. Какво дириш толкова скоро пак тук? Какво диря? Комари естествено, пошегува се Гиза. Че какво ли пък и друго се намира край комарената река? Молчи, млъкни. Обърна се рязко към него Рошкин. С един казашки вахмистър на негово величество царя на Русия не се говори с такъв тон. Още веднъж какво дириш тук? Доколкото зная, вие станувате сега край Верхния Одинск. Моите съплеменници наистина се намират там. Ала аз, както виждаш, съм тук. Кажи, не ме ли считаш за свободен мъж? Не мога ли да язди, на където ми е угодно? Можеш. Но някои не са свободни. А който язди с подозрителни, самият попада под подозрение. Нещо не схващам. Или това се отнася до този господин. Да не би да ти се струва подозрителен. Господин, той да е господин, присмя се вахмистърът. С тези думи сбута коня си към двамата по такъв начин, че в случай на нужда Лерхорст можеше да се насочи само към реката. Бива ли да узная кой си, а? Попита го вахмистърът дебнещо. Търговец и земеделец от Екатеринбург съм. Името ти? Скобелев. Къчорто. Ами, че ти си имал много прочуто име, бе. На ако си мислиш, че не те познавам, много се лъжеш. Възможно е някога да си ме виждал в Екатеринбург. Там, о не, по-скоро бях пратен преди известно време от моя сотник да верхни Одинск, за да предам едно писмо на Есаула Рапнин. Там те видях. Аз седях в кръчмата, а ти мина по край нея. Хората те посочиха и ми разказаха, че си бил спасил от удавене Карпала, дъщерята на Борятския княз. Ти си казак. Аз, казак, направи се на удивен Готфрид. Танима имам чертите на сибирски казак. Я ме погледни. А европейците при вас ги назначават само като офицери. Ако бях казак, щях да съм офицер и нямаше да позволя да бъда разпитван от теб. Не се пали, братле. Има европейци, които са казаци без офицерски чин. Заточениците, зачислени на служба. Ти си такъв. Смешно. Бързо, бързо ще ти секне аз смеха. Ти даже и име не носиш, ами имаш само номер. Ти не си никой друг, а номер 10. До този момент Готфрид бе запазвал хладнокръвие. Сега обаче избухна. Мислех, че си разрешаваш някаква шега. Сега виждам, че ти в действителност говориш сериозно. Забранявам подобни подозрения към мен. Охо, какво си позволяваш? Щом така се държиш, ще ти заговоря с друг тон. Ти си мой арестант и ще ме придружиш до станицата. До станицата трябваше, значи Готфрид, да отиде с него. А озовеше ли се веднъж там, край на бягството му. Той понечи да посегне към оръжието. Гиза забеляза импулса и веднага реши да опита по-скоро с хитрост, отколкото са сила да спаси повереника си. «Братле, ти наистина се заблуждаваш», каза на вахмистера. «Мога да те уверя в това. Ти пет пари не давам за твоето уверение». Е, в такъв случай ще ти назова един друг, чиято дума ще тежи повече. Пьотр Добронич, ти го познаваш. Питай самия него. Това бе подсещане за Готфрид. Той веднага разбра, че трябва да се позове на Пьотр Добронич. Но как ли щеше да реагира помещикът, който и представа си нямаше за цялата работа? Казакът се изсмя. Мълчи. Какво ме грее Добронич? Аз нямам време. Ще яздите с мен направо към станицата. Готфрид се изправи на седлото и изгледа заплашително казака. А бе ти познаваш ли законите, устава си, щом като ти казвам, че Пьотр Добронич ще удостовери самоличността ми, значи ще ме придружиш до него. Разбрано. Ако на мен ми отърва, но тъй като на мен не ми отърва, няма да го сторя. Напред. С това опитът на Готфрид да даде на нещата желания, обрат удари о камък. Той стрелна с въпросителен поглед Гиза. Видя, че бурятът му смигна, сякаш искаше да каже. Остави аз да се оправям. Гиза посегна към лявата ръка на казака, с която държеше поводите. Не се горещи толкова, братле, предупреди той. Припомни си добрия урок, който ви даде веднъж в мое присъствие таманът. Какво имаш предвид? Спомни си онзи случай преди две години, когато група заточеници избягаха през границата. Тогава вие бяхте пропуснали да си подсигурите помощта на пограничното население. Ето защо получихте нареждане за в бъдеще да не допускате подобни грешки. Вахмистърът изръмжа, но се предаде победен. От мен да мине. Хайде напред към Добронич. Тримата мъже потеглиха, казакът редом с Готфрид начело, а бурятът след тях. Той преднамерено оставаше все по-назад. «Разбързай се, еде! Нямам време!» Сопна му се казакът. «Не мога! Конят ми взема, дава!» «Тогава ни следвай! Нямам никакво желание да те чакам!» Това бе искал Гиза. Хитростта му бе успяла. Когато двамата ездачи изчезнаха зад един храсталак, той бързо се отклони от досегашната посока. И се оказа, че конят му в никой случай не беше изнемощял. Описа в кариер една дъга и препусна после към имението. Пьотър Добронич стоеше пред жилището си и съгледа ездача. Гиза, ти, добре дошъл. Какво те води толкова скоро пак при мен? Водят и един беглец, казака номер 10 от Верхни удинск, Карпала го праща. При реката Вахмистър Ерошкин ни спря. Номер 10 се представи за търговец и помещик от Екатеринбург. И каза, че го познаваш. Хубаво, как се бил казвал. Скобелев, родственик на генерала. А малкото му име, него той изобщо не спомена аз ще го кръстя Дмитрий. Добре, сега трябва незабавно да се махна. Как стана, че не си при другите? Казах, че конят ми изнемогва и изостанах. После поех незабелязано по друг път. Сега пак тръгвам и по-късно ще дойда след тях. И още едно, за малко да забравя, Карпала го обича. И Гиза отново препусна. Когато помещикът поиска сега да влезе бързо в къщата, Мила стоеше зад него. Беше чула последните думи. Карпала го обича, попита очудено. Но кого пък? един арестант, когато вахмистърът сега ще ни доведе. Боже мой, тате мили татенце, тогава трябва да го спасим. Естествено. Ела вътре. Искам да ви подготвя с майка ти. След късо време вахмистърът пристигна с Готфрид в тръс. Личеше му на казака, че все още не се доверява на придружителя си. Яздеше биещо на очи плътно до него. Хей, провикна се Рошкин. Пьотър Добронич. Излез. Най-напред обаче се появи мила. Какво искаш, попита сухо. Баща ти вкъщи ли си е? Да, в своята стая. Извикай го. Имам да говоря с него. Веднага, Мила даде вид, сякаш възнамеряваше да отиде да повика баща си. Ала се сепна, погледна Готфрид и приближи радостно, изненадана една крачка. Вярно ли виждам, та да това е нашия добър Дмитрий Скобелев?» Или се лъжа? Готфрид бе но не показа удивлението си. Скочи от коня, завтече се към нея и подаде двете си ръце. Аз съм наистина, скъпа сестрице значи все още ме помниш. Как бих могла да те забравя? И ти ли веднага ме позна? То се подразбира. Който веднъж е мярнал красивото личице на Мила Добронич, никога не може да го забрави. Адлер Хорст знаеше името й, понеже ги за много бе говорил за нея. И тъй като казакът беше питал за баща й, следваше, че тя е дъщерята на помещика. Заблуда не можеше да има. Ами хайде влиза иде, отвърна тя и поиска да го повлече. вахмистър Ерошкин, беше наблюдавал мрачно сцената. Стой, извика сега. Толкова бързо тая работа няма да стане. Този мъж е мой арестант. Той е беглец. Какво ти дойде на ума? Това е нашият мил приятел Дмитрий Искобелев. Ела, майчице, и виж кой току-що пристигна, помещицата тъкмо пристъпваше от вратата. Тя протегна на Готфрид двете си ръце. Доброто и лице засия от радост. Дмитрий Искобелев, сърчицето ми, синчето ми. Ти тук, каква изненада. Кой можеше да го предполага? Ама къде е бащицата, мъжлето ми? Трябва веднага да го доведе. Тя се завтече обратно в къщата и след броени мигове се върна с помещика. Ето го, ето. Сега сигурно ще повярваш. Пьот, лицето на помещика изрази радостно изумление. За Бога, той е, провикна се. Не го счетох за възможно, когато моята женичка ми донесе новината. Дмитрий и синчето ми, Ела в обятията ми, той прегърна Готфрид целуна го по челото и страните и запита бурно. Ами татенцето ти как е? Добре. А майчицата? Много добре. Искат да изчакат събора във Верхни Удинск и да напазарят още това онова. Мен проводиха напред да ви известя за пристигането им. Какво казваш, сърчице? Каква радост! Ние сме изцяло запленени. Влизай де. Нямам право. Оня там ми запрети. Оня, попита помещикът с остър поглед към казака Ерошкин. Защо? Аз съм негов арестант. Бил съм беглец, някой си избягал казак номер 10 или 11 от Верхния Одинск. Че кой пък му го е втълпил? Луд ли си, Вахмистър? Рошкин не знаеше какво да отговори, защото начинът и маниерът по който бе посрещнат така нареченият Скобелев ясно доказваха, че той наистина трябваше да е този, за когото се представяше. Беше очевидно, че тук бе на лице само някаква прилика. Вахмистърът разбра, че се е провалил ала не искаше да става за присмех. И той веднага намери изход от конфузията. Ами че все още имаше една причина да задържи мъжа. За лудост не може и дума да става. Рече със смръщено лице. Даже и да съм се поизлъгал, той пак нямаше право да лае с такъв тон към мен, представителя на царската полицейска власт, гаче ли той е някой светлейши княз, а аз съм негов коняр. Аз въпреки всичко съм длъжен да го арестувам и той ще си изтърпи наказанието. В този миг приближи Гиза. Идваше пешком и водеше коня след себе си. Помещикът се възползва от случая да отклони гнева на вахмистера. Той направи няколко крачки към идващия и попита. Не е ли това Гиза, нашето приятелче, но ти едва наскоро тръгна от тук. Как стана така, че си пак насам при комарената река? Пьотър Добронич подаде ръка на бурята и се здрави със сърдечно. Майка и дъщеря също го поздравиха радушно с добре дошъл. Ерошкин ги следеше с подозрителен поглед. Питай този тук отвърна Гиза, посочвайки Херман фон Адлерхорст. С него дойдох. Бях му водач. А, -а тъй ли било? Много се радвам. Хайде, влизайте, да мога да ви предложа храна и напитки. Всички го последваха. Остана само вахмистър Ерошкин. Той знаеше, че поканата не се отнася за него. Смушка озлобен коня с шпорите. Сволоч проклета. Но само почакайте. Тази вечер всички ви ще сбарам. Чи оня борода с вас, израмжа на себе си, докато се отдалечаваше в галоп. Междувременно Пьотр Добронич бе отвел гостите си в стаята и сега им предложи питие за добре дошли. После разказа усмихнато на Готфрид по какъв лукав начин ги загубе уведомил за спътника си и способствал по този начин за благополучното посрещане от страна на неговото семейство. Готфрид също осведоми в общи штрихи какво се бе случило до бягството му във Верхния Одинск. Присъстващите го изслушаха внимателно. В края Пьотр Добронич му подаде ръка. Обещавам ти, доколкото зависи от нас, да те преведем безопасно през границата. При това ще се намираш в многобройна компания. Предводителят, когато ще следвате, е прочут мъж Алексей Борода, ловецът на Соболи. Слушал съм за него. Той кога ще дойде? Вече е наблизо. Но тази вечер още не го очаквам в къщи. Вероятно ще се крие до утре или в други ден, тъй като справо ще предположи, че вахмистърът на първо време ще си държи очите отворени. Добронич описа на кратко с глъсъка, който бе имал Алексей Борода, и той самият Серошкин и казаците му и заключи изложението си. А сега ще ме извиниш, но ще те помоля да се отправиш към твоето скривалище. Минаха почти два часа, от как вахмистърът си тръгна. Би могъл все пак да направи донесение и да се върне с няколко казака да те прибере. Когато Готфрид се сбогува с присъстващите, мила помоли. Мили татенце, няма ли да ми позволиш аз да заведа господина? Защо ти? Тогава тя му прошепна на ухото. Карпала го обича и ми се иска да поговоря с него за нея. В такъв случай върви и без друго знаеш всичко добре като мен. Готфрид благодари на своя домакин и с особена сърдечност на водача Си Гиза, към когото се чувстваше задължен, получавайки от него уверението, че ще го посети в скривалището. Мила се бе отеглила за няколко минути. Когато сега се върна, носеше блуза от зелено сукно и също такъв брич, напъхан в кончовите на високите до коленете бутуши, без да се бива. Тя потегли с Готфрид. Двамата минаха край чешмата и поеха между храстите към езерото. Ридовете там се издигаха все по-високо и се сбутваха все по-плътно. Мила спря пред една клисура, чието стени едва ли отстояха на повече от 15-20 метра една от друга и израстваха стръмно нагоре. Ние сме при целта. Вече? И тук ли е скривалището? Да. Опитай да го откриеш. Готфрид се огледа внимателно, ала не забеляза нищо, което да прилича на скривалище. В дясно и ляво се извисяваха възбок отвесните скални стени. Вляво растеше една ела, каквато Готфрид никога не бе виждал през живота си. Беше червена ела, висока сигурно над 30 метра и с чудовищна обиколка. Клоните й започваха още на метър от земята и бяха така гъсти, че човек не можеше да различи стеблото. Е, усмихна се мила, виждаш ли нещо? Не, тогава ела. Момичето се огледа предпазливо. Таен наблюдател наблизо нямаше. Мила пристъпи към дървото и посочи върха. Трябва да се изкатерим там. С един мощен отскок се метна на най-долния клон. Готфрид я последва. Човек можеше да се изкачва из гъстия клонак като по стълба. В близост до ствола нямаше разклонение, така че и в това отношение не съществуваха пречки. Елата можеше да се сравни с огромна, облицована в зелено кула, която на место стълбище криеше във вътрешността си многобройни, възкачващи се един над друг многократно кръстосани клони. Така се изкачваше мила, следвана от беглеца, все по-високо и по-високо, на няколко пъти почиваха, защото изкачването все пак си бе уморително. Трябва да бяха изкатерили около две трети от дървото, когато момичето спря. Сега сме кажи речи на мястото. Я се погледай, ала Готфрид така и не видя нищо повече, освен стеблото на лата, от което излизаха клоните на безчетните годишни прирасти и гъстата, непроницаема зеленина наоколо да продължим, Мила закрачи по един дебел клон, израсъл под прав ъгъл от ствола. Начинанието не беше опасно, тъй като на височината на раменете имаше втори клон, за който човек можеше да се държи, а два клона, макар и на тази височина, бяха достатъчно здрави да понесат товара на двама души. Внезапно Мила коленичи, бръкна с две ръце в гъстата, зелена и глолисна стена и я раздели. Сега виждаш ли го? Попита. Не! Готфрид не бе гледал нещо повече от едно тъмно място и не знаеше как да го разбира. Продължавай, но предпазливо, момичето сега се шмугна в гарнирания си глички клонак. Готфрид направи още три крачки напред поклона и на свой ред проникна в хаоса от иглички. Около него беше съвсем тъмно. Той се почувства малко несигурно, ала продължи да върви в права посока от ствола и поклона. При елховия клонак, който го шибаше по лицето, Клонът по негови сметки трябваше скоро да свърши. Тогава почувства да го лавя ръката на Мила. Стой, каза тя. Сега е достатъчно. Искам да светна. Почакай мъничко. Готфрид видя да припламва клечка кибрид, после загоря лоя на свещ, която Мила държеше в ръката си. И нейното миловидно, румено лице се усмихна насреща му. Тя се държеше с Готфрид, съвсем непринудено, Коренно различно отколкото пред борода. Той все още стоеше на долния клон и се държеше здраво с две ръце за горния. Но за своя изумление, нито в дясно и ляво, нито над себе си и под себе си забеляза други клони от дървото. Странично напред се гледа Мила. Тя създаваше чувството, че витае във въздуха. Под нозете си определено вече нямаше алхов клон. Боже мой, на какво всъщност стоиш? попита той нервно. На твърда земя, отговори тя. Хайде, опитай, и ти. Опитай с крак. Не е нужно повече да се държиш. Адлер Хорст се отзова на подканата и почувства каменлива земя. Ама каква е тая работа? Запита я. Къде сме? В нашето скривалище. В отвесната скална стена, до която опира елата, тук горе има пещера. Два от клоните са израсли навътре в нея. Този, на който стоеше и онзи, за който се държеше. Сега имаш под себе си камениста земя. Ах, това е забележително. Нали? Кажи ми сега, може ли някой, който търси скривалището ни, да открие това потайно кътче? Никога. Ами на вас пък, как ви стана известно наличието на пещерата? Сигурно случайно. Да, един бурят и е открил, преследвайки дива котка. Животното се покатерило по Елата и изчезнало тук в пещерата. Но да продължим сега нататък. Мила закрачи напред със свеща. Ходникът, в който се намираха, представляваше триметрова скална цепнатина, която все повече се стесняваше нагоре. Вероятно, имаше над 4 метра височина. След известно време момичето спря и седна на един стол, на истински стол. До този момент тя така бе държала ръка пред свеща, че спътникът ти можеше да различава наистина пътя, ала не виждаше какво има пред него. Сега забеляза, че скалният процеп внезапно се бе разширил. Да, да. Той се намираше в едно скално жилищно помещение, в което имаше маса и няколко стола. Е, как ти харесва тук? попита тя. Превъзходно е, кой би го помислил. И още повече ще видиш, но по-напред трябва да се заема с един малък служебен акт. Мила посегна усмихнато към една ниша и взе някаква книга, мастилница и поставка за пародръжки. Тъй впиши си, моля, името. Готфрид седна на масата, отвори книгата, приближи свеща и започна да разгръща листата. Какви имена само срещна? Князе, учени и неуки артисти и занаячи бяха записали имена, бележки, стихове. Беглецът постави на свой ред името си под последната отметка. Мила взе книгата и надникна. Високо и ясно прочете. Готфрид фон Адлерхорст. Той надигна удивено глава. Как? Ти можеш да четеш немски. Кой те е учил? Майка. Тя е немкиня, родена край Кьониксберг. И сърдечно ще се зарадва, като научи, че си съотечественик. Но тук вече свършихме. Тя взе отново свеща, и поведе беглеца по-нататък походника, който след късо време отново се разшири, образувайки очевидно едно по-голямо помещение. Ще запаля лампата. Безгранично изумление се изписа по чертите на Адлерхорст, когато се огледа. Намираше се в библиотека. Пълна с книгията жерки се издигаха почти до високия таван, а няколко маси и пейки предоставяха възможност за многобройни читатели да се вдълбочат уютно в неизброимите четива. От средата на потона висеше голяма газена лампа, която пръскаше достатъчно светлина в помещението. Но, мила, възкликна Готфрид, нима това е истина. Или сънувам? Да, виждаш, че сме се постарали да създадем възможно най-приятни условия за нашите нелегални гости. Татко е рендосвал, изглобявал всичко това и на отделни части го издърпвал горе. Случва се някой клет човек да е принуден месеци да прекара тук, додето се предложи безопасна възможност за измъкване. Можеш да си представиш при това положение от каква ценност са тези книги за него. И кой го изхранва този беглец? Ние. Всеки ден получава визита от нас. Но когато бурятите се намират наблизо за тази пещера, и квартирантите й се грижи Карпала. О, тя е умна! Научила е много от учените господа, които са пребивавали тук. Всичко ми е като сън. Нека тогава веднага ти покажа, че си буден. Ела! Мила закрачи отново напред походника до едно помещение, от чието таван и стени висяха в изобилие наденици, сушени бутове, меса, разни пушени риби. Сред тях имаше няколко огромни сьомги, каквито често се улавят в Байкалското езеро. Освен това, тук се виждаха бачонки с брашно и други готварски продукти. Нашите гости в никой случай не са принудени да страдат от глад, усмихна се момичето. Всеки може да си вземе каквото му се хареса. Но нататък. Стигнаха до едно голямо помещение, чието под бе покрит с суха шума и кожи. Ах, удиви се Готфрид. Та това е истинска, добре обзаведена обща спалня. Тук могат да спят много бегалци, ким мила. Въздухът през лятото е хладен, а през зимата достатъчно топъл. Ама всичко това е направо чудесно. Сага само една кухня липсва. И не е има. Но се ползва само когато тук има толкова много гости, че да представлява трудност снабдяването им от къщи с топли госби. А как качвате яденето горе? После ще ти покажа. Нека по-напред инспектираме още нещо. Тя тръгна със свеща напред и скоро Готфрид видя да проблясва слънчевата светлина. После една цепнатина ги изведе на доста голямо, открито пространство. Мястото имаше в унивидната форма на кратер. Вътрешните стени, гъсто обрасли с дървета и храсти, се издигаха стръмно, но все пак бяха изкатерими. Вляво долу бликаше от скалите на дъното малък бистър ручи и после изчезваше вдясно сред пропускливия каманак. Какво е чудо, какво чудо, възкликна Готфрид. Човек остава с чувството, че Господ е създал това място единствено и специално за нелегално местожителство на бегалци. Така е, по-добро и подходящо изобщо не би могло да бъде. Друг вход или изход, освен този, през който дойдохме, няма, тъй като външните стени на кратера се спускат отвесно и никой неканен не може да открие пещерата. Да, отвън човек по нищо не може да забележи скривалището, но който живее тук, може да обгръща с поглед цялата околност. Ако се изкачиш горе и се скриеш сред храсталаците, ще виждаш надалеч в страната. Долу до възвишението се намира нашата къща, а в далечината ще съзреш града. От другата страна пък се вижда голяма част от езерото, до което можеш да стигнеш от голямата ела за 5 минути. Следователно си в състояние да се гледаш всеки враг, който приближава квартирата, ти, сега мила посочи ниска каменна зидария. Основа там е оджакът, на който можеш да вариш, печеш и пържиш. Посудата е зад него. Ами че тогава е на лице всичко, от което човек се нуждае. Само още едно ме очудва. Как сте домъкнали всичко това горе? Ела, ще ти покажа. Тя се обърна и поведе Готфрид през цялото беженско жилище до входа при Елата. Там момичето посочи една странична ниша на ходника. В нея имаше един кош вързан за здраво въже, което се навиваше на нещо като дървен скрипец. Спускаш коша навън над канарата и развърташ скрипеца, обясни Мила. Хващаш въжето след като се е извъртяло, за да можеш да почувстваш, когато бъде дръпнато. Това е знакът, че можеш да изтеглиш коша. Но ако идва някой от нас, той се изкачва по дървото и дръпва ей тази връв тук вляво за звънеца. Звъненето предизвестява скрития беглец, за да не се стресне от появата му. Вторият шнур там вдясно води до звънец в нашето жилище сестрице, удивен съм колко грижливо сте организирали всичко. Тук ти си на сигурно място. За всеки случай, татенцето ще ти направи днес едно посещение, за да види как се чувстваш. Можеш да му изкажеш желанията си. Ти си ни препоръчен от Карпала, така че ще ти предложим всички удобства, които изобщо са възможни. Не го ли правите за всеки? Не, това би означавало прекалено много ангажименти. Защо тогава тъкмо за мен правите изключени, добра ми сестрице, защото знае от Гиза, че, че Карпала обича, отвърна мила усмихнато. В самом деле, наистина ли, тя ме обича, извика Готфрид възбуден. Кой го е споделил с Гиза? Може би самата му го е казала, когато те е поварила на него. И ти я обичаш, нали? Да, от души. Да, с цялата си душа. Тя го заслужава, каза Мила простичко. Карпала не ти ли каза кога ще бъде тук? Не, но ще дойде. Това ме радва. Но за днес остани със здраве. Утре пак ще се видим. Бог да те пази. Те си подадоха ръце. После Мила му предаде свеща и изчезна сред тъмния клонак на дървото. Готфрид се върна във вътрешността на скривалището и подложи всички помещения на щателно проучване. Там намери още много неща, които Мила не беше му показала. Всички възможни удобства, за които можеше да става дума при един изнемощял от гонитба беглец, бяха създадени с истинска любов и грижовност в библиотеката Готфрид угаси все още горящата лампа и се отправи навън към кратера, като изкачи стръмната му стена. Височината възлизаше далеч над 30 метра. Скрит зад хръсталака, той огледа далечината. Вляво можеше да погледне от среща до реката. На далечно разстояние в дясно лежеше градът. По-натам следваха станиците, онези малки укрепени казашки села, между които се намираха отделните постове с вишките за огневи сигнал. Готфрид фон Адлерхорст започна да обхожда бавно и предпазливо ръба на кратера. Видя байкалските планини и различи между ридовете монголската пустиня, която се източваше на юг, застинала и пуста. По-нататък, на запад, се ширеше езерото. Водите му проблясваха като течно сребро в слънчевата светлина и сред тези изкрящи водни маси се издигаха потънали в зеленина острови. Там на запад, Далеч, далеч в дълнините беше родината, свидната немска родина. Очите му влажняха. Колко дълго се бе намирал далеч от нея. Навсякъде чужденец, заточеник, беглец. Той седна, оброни глава на една скала и потъна в меланхолични спомени. Замисли се за нещастието сполетяло неговото семейство, за граф Василкович, при когото бе намерил втора родина, за дивия, изпълнен с опасности войнишки живот в Кавказ и за единствената звезда – изгряла там за него, за кума. Да, беше я ухажвал той. За кума, прекрасната. Ала после нейният образ бе избледнял в далечината и едва дълго време след това той бе узнал какво е истинска любов. Вярно беше обожавал за кума, сърцето му се бе разтупкало по-силно, когато я видя. Но какво беше всичко това в сравнение с неимоверно мощния ураган, който бе раздухала в него Карпала? Както беше признателността, и благотворението пред всемогъщата любов. Слънцето бе достигнало хребетите на планините и бавно потъваше зад тях. Възвишенията започнаха да хвърлят дълги, тъмни сенки върху езерото. Беше време да се оттегли в скривалището. Адлерхорст се спусна, написал чистия извор и се отправи към библиотеката. Там запали отново лампата, избра си една книга и започна да чете. Но не бе седял кой знае колко дълго извънецът се обади. Той се надигна бързо от пейката. Кой ли можеше да е? Най-вероятно Пьотр Добронич. Правилно, помещикът дойде да го успокои още веднъж в неговото настоящо положение, да го увери в своята подкрепа и да го помоли да бди през нощта внимателно вън на елата и да го уведоми в случай, че казашкият вахмистър мине с хората си от тук, за да залови, както сигурно предполагаше, борода в двора. Готфрид с радост изяви готовност. Само ми кажи къде трябва да застана. Дойде ли вахмистърът с хората си от към езерото, то непременно ще мине по край дървото така че слез до най-долните клони. Оттам ще можеш всичко да виждаш, без самия ти да бъдеш забелязан. После ще се покатериш да дръпнеш шнура, водещ до звънеца в моето жилище. Кога да застъпя на пост? Веднага вече се смрачава. Предполагам, че казаците ще се появят своевременно. Угасиха лампата и напуснаха пещерата. При входа Добронич още веднъж обърна внимание на своя повереник върху звънчевия шнур за неговото жилище и му показа забития в един клон гвоздей, служещ за разпознавателен знак, при изкачването. В клонака на елата беше тъмно като фрок. При спускането мъжете трябваше да разчитат изцяло на осезанието си. Въпреки това стигнаха без инцидент долу. Тъй, прошепна Пьотр Добронич, остани тук на последния клон. Така никой няма да може да те откри. После скочи на земята и бързо се отдалечи. А наблюдателят се намести удобно на седалището си. Скоро се мръкна напълно. Наоколо цареше дълбока тишина. По едно време на Готфрид се стори, че чутих и стъпки. Той се сепна, защото си нямаше и понятие, че тъкмо червената ела, на която седеше, бе явката на Вахмистера и Сергей Пропов. По телата стъпките замряха и Готфрид различи една висока, мършева фигура. Къчорто, чорто, изръмжа непознатият. Още го няма. Само да не на ме накара да го чакам цяла вечност. После човекът седна на земята и се облегна на дървесния ствол. Само след късо време се появи втори. Пет. Пет. Я гледай вече си тук, Сергей Пропов. Да, приближи се, вахмистър. Готфрид сега знаеше точно с кого си имаше работа. Мъжете стояха точно под него и макар да не говореха високо, можеше всичко добре да разбира. Къде е коня ти? Попита Ерошкин. Скрит сред дърветата. Самичък ли дойде? Или си довел и хората си? Сам съм. Искам само аз да спечеля хилядата рубли, определени за борода. Беше ли вече при къщата? Не. Аз ще отскоча да проверя дали въздухът е чист. Синковецът може би пак е наслагал разни храни на прозореца. Вахмистаре Старерошкин се отдалечи дъбнешком и мина доста време преди да се върне. Прозорецът е отворен и на перваза наистина има храна за бегалци. Много добре! Значи всичко се нарежда. Добронич рано си ляга. Изчакваме го да се намъкне в кревата, влизаме през прозореца и се шмугваме в коптилнята. Както речеш. Сега настъпи пауза и Готфрид обмисляше какво да прави. От разговора на двамата бе узнал, че са тук сами и възнамеряват да спипат Пьотр Добронич и ловеца на Соболи. Казаци Вахмистърът не беше довел. При това положение не беше ли добре още сега да уведоми помещика? Готфрид реши да го стори. Започна да се катери, бавно и тихо, за да не бъдат чути движенията му от двамата. Така достигна до входа на скривалището, попила в мрака за шнура и го дръпна няколко пъти. Сигналът беше даден. После пое обратно и колкото по-надолу се спускаше, толкова по-тихи и бавни ставаха движенията му. Когато стигна най-долните клони, долови гласа на Пропов. Нищо ли не чу, беше нещо над нас в клоните. Сигурно някоя катерица. Възможно. Иска ми се само да знам какво означаваше онова звънене преди малко. Вероятно сигнал за ратайте и ратайкините да се прибират в къщата и да отиват да си лягат да изчакаме още малко. После искам да се промъкна още веднъж до там, за да хвърля едно око дали хората са се оправили по леглата. Отново измина, може би четвърт час, през който мъжете под дървото мълчаха. После вахмистър Ерошкин се отдалечи пак. Наистина са налягали, уведоми при връщането си. Всички свещи са угасени с изключение на една лампа в собата, на чийто прозорец е яденето и поркането. В такъв случай ловът ни изглежда ще успее да потегляме. След известно време, двамата напуснаха мястото си при червената ела, придържайки се плътно към скалите. Готфрид скочи бързо от клоните на земята и ги последва, като се прокрадваше в силно приведена стойка зад тях и се стараеше да не изпуска мъжете от очи. Рошкин и Пропов бяха достатъчно предпазливи да се възползват от всяко прикритие и спираха зад всеки храст, преди да пресекат някоя открита площ. Така стигнаха в непосредствена близост до къщата, и се отправиха най-напред към лицевата страна, за да видят дали в стаята на помещика още свети. Готфрид постъпи по същия начин, но се придържаше толкова далеч от тях, че в никой случай не можеха да го открият, фронтонният прозорец беше тъмен. Сега Пропов и Ерошкин плъзнаха към осветения прозорец. Вахмистърът тикна едното крило, което беше само притворено, и се вмъкна. Сергей Пропов го последва. Когато двамата се намериха в собата, бутнаха отново крилата на прозореца. Сега се примъкна и Адлерхорст, но застана така, че светлината да не пада върху лицето му и вече бе в състояние да огледа малкото помещение. Върху една масичка трепкаше малка газена лампа, която осветяваше достатъчно собата. На прозоречния перва лежеше половин самун хляб заедно с един брус сланина и до тях шишенце с ракия. Вляво имаше врата, извеждаща вероятно в коридора, а срещу прозореца. Втора, по-тясна и ниска от предишната и облицована с желязна ламарина. Към тази врата пристъпиха двамата, отвориха я и се шмугна навътре. Аха, помисли Готфрид. Това е споменатата коптилиня и те се скриха, за да заловят борода, ако влезе от тук да потърси помещика. Това може да се окаже съдбоносно за него, който е беглец като мене. Какво да предприема? Време за дълго размишление Готфрид нямаше. Той трябваше и щеше да действа. Същевременно се сети за изявлението на Добронич относно борода. Помещикът очакваше преследвания само че къде? В къщата или при червената ела? Борода може би знаеше скривалището. Или по-точно, сигурно го знаеше, иначе Добронич не би си легнал толкова спокойно. Помещикът изглежда, разчиташе, че Борода временно ще се подслони в пещерата, значи към червената ела. Борода трябваше да бъде предупреден и Готфрид се измъкна нататък. Тък му се канеше да пристъпи под широкия покрив на дървото, когато му викна някакъв груб глас. Стой! Нито крачка повече! Готфрид не знаеше страх, наистина, ала да бъдеш спрян посред нощ ненадейно по този начин, няма как да не се стреснеш. Той вдигна крак да направи крачка напред. Веднага изтрака петле. Очите на Готфрид пронизаха мрака. Видя до ствола на дървото да стои висока фигура, чиято протегната към него ръка държеше пистолет. През главата на Адлерхорст се стрелна една мисъл. Послушай меня. Чуй ме! Прошепна той на непознатия. Да не би да си Алексей Борода, прочутият ловец на Соболи отговори само някакво неясно ръмжене. Можеш спокойно да си признаеш. Защото ако си този, аз съм твой приятел и другар по неволя и искам да те предупредя за една опасност. Вахмистърът е тук, за да те залови. Той те дебне. Или аз него. Кой си ти всъщност? Един избягал казак с номер 10, когато Пьотр Добронич прие в къщата си. Добре, ще ти повярвам, но ако въртиш някаква двойна игра, тя ще ти е последната приятелче. Татай, аз съм Алексей. Почти така и очаквах. Помещикът ми разказа за теб. В действителност, той не знаеше дали ще дойдеш тази нощ, защото вахмистърът дебне да те залови. Аз трябва да говоря още днес с Добронич и не ме е страх от някакъв си там вахмистър. Дори и целият двор да обградеше тоя с казаците си, пак бих се промъкнал. Няма да ти се наложи. Там казаци няма. Вахмистърът е придружаван само от един човек. Някой си пропов, когато Добронич и дъщеря му отблъснали като жених и който сега вероятно иска да им отмъсти. Знаеш ли къде се теят хайкаджиите? Да, в коптилинята. Те очевадно предполагат, че ще влезеш през прозореца на клетите хора. Ще ти го покажа. Знам го. По-добре ми отговори още на един въпрос. Ти русин ли си? Не, немец. Какво? Изплъзна се от борода на немски. Та ние тогава можем да си служим с немския. Моят баща също е немец. Едва по-късно, когато се изселил в Русия, се нарекал борода. Каква щастлива среща! Съотечественик и другар. Сега мога да ти окажа и пълното си доверие. Един съотечественик и беглец няма да издаде другия. Нека бъдем добри приятели и взаимно да се подпомагаме, за да се измъкнем най-сетне от този пуст Сибир. Те разтърсиха сърдечно ръце. После тръгнаха един до друг мълчаливо към къщата. Борода. Висок и напет. Готфрид. Повече стройни и гъвкав. На хармана пред къщата младият Адлерохорст показа осветената соба. Сега какво ще правиш? Ще ми се да им изиграя някой номер. Штур, какъвто го заслужават. Да знаех само къде спи Добронич. В мансардната стайчка, там вдясно. Ще го събудя. Ако имахме стълба, можехме да стигнем до прозореца му. Стълба, навярно, ще се намери. Ела, да потърсим. Те се отправиха тихо към задната стена на къщата. На нея действително висеше, както бяха предположили, една стълба. Отнесоха я бързо до фасадата и я облегнаха стигна до билото на покрива. Борода се качи и почука на прозореца. Веднъж, втори път. И Добронич отвори. От сигнала на камбанката, той бе предизвестен за визита само не и за появата на Борода. Аз съм Борода и желая да говоря с теб. Борода, ти! Каква непредпазливост! Обзалагам се, че вахмистърът и казаците му са вече тук. Той е тук, но казаци с него няма. Ловецът на Соболи сега разправи на помещика всичко, което бе видял и чул Готфрид. За тая работа зле ще си изпатят двамата обесници. Разгневи се Добронич. Веднага слизам. Чакай ме долу. Добронич затвори прозореца, а Борода слезе при Готфрид фон Адлерхорст. След броени минути помещикът излезе от къщата и пристъпи предпазливо към осветената стайчка. Да, каза след малко. Влезли са. Вратата на коптилинята е отворена, а хлябът и сланината лежат различно от положението, в което ги оставих. Хайде, внимавайте само как ще ги подредя синковците. С тези думи помещикът тръгна и скоро след това двамата бегалци го видяха да влиза в собата. По дяволите, чуха го да гълчи високо. Някой оставил врата на коптилинята отворена и вятърът ще изкара всичките сажди навън. Той затръшна шумно вратата и тикна тежкото желязно резе, така че Пропов и казакът Ерошкин се оказаха заключени. Сега се отправи отново навън при наблюдателите. Запрени са, ухили се той и нека покиснат до утре в коптилинята. Тези мошеници искаха да ме вкарат в беда сега за тая работа ще бъдат най-малко надлежно опушени. И страшно ще се радвам, когато ги пусна да излязат пред всичкия народ посред бял ден. И сега, след като помещикът така блестящо бе заловил двамата си врагове в собствения им капан, Борода изложи своите желания относно заточениците. Той разказа, че с около 50 бегалци е преминал благополучно Селенга и е отвел отряда си в един голям гасталак край комарената река но който все пак не предлагал достатъчна закрила за по-дълго време. Накрая попита помещика дали не може да му назове някое друго по-добро скривалище. О, отлично даже, отвърна Пьотр Добронич. И то тъкмо му над високата червена ела, под която си се срещнал с нашия приятел тук. Там има достатъчно пространство за твоите 50 бегалци. После ще ти го покажа. От това по-чудесно убежище не може и да съществува и ти си на мнение, че после с твоя помощ ще ни се удаде да минем границата. Надявам се, каквото можем да направим, ще бъде направено. Ето ръката ми като гаранция. Ние непременно трябва да се прехвърлим, каза ловецът на Соболи решително. Не стане ли по един или друг начин, ще изпълня намерението си, което още от самото начало е залегнало в ума ми. Потърсваме някоя станица, където държат на склад резервни униформи. Нападаме я, обмундироваме се и си присвояваме на личните коне. Така ще можем сетне преспокойно да яздим, като царски казаци до Оренбургската околия. Оттам тръгваме през Туркестан за Персия. После сме спасени, но за тая цел ще трябва да си изберете някой предводител с енергия и замах. Вече го имаме, полковник Ендевич, който е служил в царската гвардия. Той говори персийски и туркменски и е дързък и съобразителен мъж. На него ще поверим предводителството. Въпреки това, тази работа трябва добре да се обмисли. Тя е опасна и без дъщерята на бурятския княз Була едва ли ще може да се осъществи. Е, аз се надявам, че тя веднага ще потегли насам с хората си от Верхния Одинск. Пратил съм и един благонадежден куриер, а сега да навестим скривалището. Борода бе удивен от богато оборудваната пещера не по-малко, отколкото преди той Гутфрид. Той почти не намираше думи да изрази възхищението си от постиженията на Добронич. Да, тук действително се предлагаше достатъчен подслон за цялата му дружина. Щом теб те задоволява, и аз съм доволен, рече помещикът простичко. Но кога смяташ да доведеш хората си? Идната нощ. Ще ги доведа наблизо и първо ще се промъкна сам да се погледам. После ще действам според обстоятелствата. Е добре, нека сега си вървим. Предполагам, че ще потеглиш още по-тъмно, за да не бъдеш открит от някого. Да, но за целта имам още достатъчно време. Остави ме още мъничко тук, Бих желал да побеседвам още малко с моя съотечественик. Както искаш. Останете и двамата със здраве. Добронич тръгна, а двамата бегалци още дълго седяха заедно в библиотеката. Борода разказа фамилната си история. Когато татко бе заточен, майка го последва доброволно с нас двете деца. Преживяхме много неща. Сестричката ми умря по път. Аз още като момче реших да се занимавам с лов на Соболи и печелих хубави пари. Когато струпах достатъчно да покрия пътните разноски, освободих татко и избягах с него и майка. Тя е единствената жена в нашата група и споделя всички опасности заедно с мъжете. Срещахме бегалци, които се присъединяваха към нас. Други пък пътем освобождавахме и сега сме тук. Това е разказано на кратко житейският ми път. Възнамеряваме да се отправим към Германия. Дали ще стигнем до нея? Това знае само Господ Бог. Накрая борода се стегна за път. Готфрид го придружи довън и там, за своя изненада, забелязаха, че денят вече настъпва. Сбогуваха се сърдечно и Борода се спусна по червена тела. Когато напусна укритието на дървото, той се огледа предпазливо в дрезгавещото утро, но около не се виждаше жива душа. Борода се промъкна още веднъж до двора на Добронич, за да види дали там всичко си е още по-старо. Двете прозоречни крила на стайчката бяха още открехнати. Хлябът и сланината си бяха все там. Ръкията също бе на лице, изглежда всичко живо още спеше. А благочестивият съсед Сергей Пропов и казашкият вахмистър явно все още се намираха в коптилинята. Къде ли можеше да е помещикът? Борода се промъкна бързо и безшумно до лицевата страна и погледна нагоре към прозореца на Пьотр Добронич. Беше затворена. Помещикът се бе отправил в стайчката си и противно на намерението си бе заспал. Тогава Борода чу зад къщата да пее звучен женски глас и той ясно разбра текста на песента. Беше меланхоличен напев, изпълнен с момински копнеж по любимия. Борода познаваше гласа, беше го чул вчера, когато стоеше дебнешком зад гасталака при чешмата. Надникна предпазливо зад ъгъла. Да, там беше мила Добронич в градината зад къщата. Береше си утринен букет и си пееше. Сега тък му отпусна ръката с цветята, облегна се на едно дърво и погледна на изток, където една бледа заря предизвестяваше изгрева на слънцето? Кого търсеше тя там? Кого поздравяваше със своята изпълнена скупнеш песен? Борода излезе с няколко бързи крачки и зад ъгъла на къщата и се отправи към мила, силна червенина покри мигновено страните й. Изплаши ли се, сестрице? Попита той. Нима съм толкова нежелан компаньон, че стряскам хората? О, не, аз съм само. Само стъписана от твоята дързост. Нима нямаш представа каква опасност те дебне тук? Много добре зная, че няма от какво да се боя. Значи не си наясно. Вахмистърът е ужасен. Борода се разсмя весело. Имаш право, мила, той е ужасен. Ако го огледаш по-отблизо, ще видиш, че е още по-ужасен, отколкото си мислиш. Питай баща ти и той ще ти го покаже. Та това звучи като някоя тайна. Такава си е наистина и то чудесна сестрице. Имам чувството, че си говорил с моето татенце. Да, с нощи. Но ти няма да кажеш на никого, нали, мила, в този миг Пьортер Добронич се зададе отъгъла на къщата. Съглеждайки двамата, той ги заплаши с пръст. За Бога, какво ви хрумна. Мислех, че отдавна си изчезнал Борода. Вече е толкова светло, че изобщо не ще да те пусна. Ще те видят по пътя. Не се безпокой за мен. Нека Бог те закриля. Къде мога да те срещна в полунощ? Попита Борода, подавайки ръка на Добронич. При червената ела. Добре! Бъди здрав, бащице! Бъди здрава сестрице! Борода се изгуби зад плета ограждащ малката градинка. Отдавна ли беше при теб? Попита помещикът. Не, току-що бе дошъл. Твърде рисковано е да бъбри с теб тук в светлото утро. Ако ви беше чул някой казак, свършено без борода. И вахмистърът бил тук, а той ли ти каза? А знаеш ли също къде? Не. Когато го попитах, той ме препрати при теб. Правилно е било. Чуй, детенце, ти не бива нищо да знаеш. Нито сега, нито по-късно. Ще видиш както вахмистъра, така и един друг, но трябва да бъдеш без всяка представа. Те своето прегрешение. Ах, слушай, чувам коне да погледнем кой е. 15 един помещик защитава двора си. Пьотър Добронич побърза към предната страна на къщата и съгледа 13 ездачи с няколко тежко натоварени коня. Един от пришелците тъкмо бе скочил от коня и се запъти сега към помещика. Кому принадлежи този дом? Попита Мое, как ти е името? Пьотър Добронич. Значи сме при целта. Ти ми беше препоръчен и сигурно ще позволиш да отдъхнем малко при теб. Яздили сме цяла нощ. В името Божие, кажи какво искате да ядете и пиете, и ще го получите. Месо и хляб за нас, ове за конете. Това е всичко. А ти кой си? Фьодор Ломонов, търговец от Оренбург. Възнамерявам да отида на Лов за соболи. За тази цел на ех слугите, които ме съпровождат. Помещикът плъзна поглед по останалите ездачи. Слуги си на Ел, попита усмихнато. Сигурно го каза по погрешка. Поне онзи мъж, там, познавам достатъчно добре и зная, че никога не би позволил да бъде наед и квалифициран като слуга. Тъй ли и кого имаш предвид с хвалебствената си реч? Онзи там. Той е прочутият ловец на Соболи номер 84. Ти го оскърби с словото слуга. Номер 84, за когото ставаше дума, на пръв поглед не се отличаваше от своите спътници. Но при едно по-внимателно вглеждане, човек все пак забелязваше, че си има работа с образован мъж. Облеклото му беше пострадало от затрудненията, ала неговият собственик с особена грижливост бе се умял да го приведе в ред. Лицето му бе покрито с проблясваща в сиво голяма тъмна брада, също и с начина и маниера, по който я бе подрязал. Неговите другари носеха брадите си неподдържани. Бе успял да си придаде благороден облик. Въпреки ниското си обществено положение той, изглежда искаше да подчертае кой е. Възрастта му бе трудно да се прецени. Трябва наскоро да бе достигнал 60-те. Мъжът седеше безмълвно на коня си и при думата слуга не бе трепнал с лице, а очите му бяха проблеснали. Той сега нищо не каза и се престори, сякаш всичко това не се отнасяше за него. Ба, и смя се търговецът Ломонов. Аз им плащам, следователно са мои слуги. Те ще лагеруват тук. Изнеси им каквото имаш за ядене, прибави и ракия а за мен приготви стая, за да мога да си отпочина. Физиономията на Добронич изрази удивление. Стая да приготвя, отвърна. Моя дом не е хан, Фьодор Ломонов. И аз не допускам нещо да ми се заповядва. Ако искаш да се отмориш, при твоите другари има достатъчно място на тревата. И той тръгна да влезе в къщата си. Но когато беше вече на вратата, като че му дойде по-добра идея. Но ако пък много се налага, викна назад, тук имам една малка соба, която мога да ти дам, в случай, че ти хареса. Ела и огледай, някогашният дървиш се отзова на поканата, докато придружителите му насядаха по тревата. Товарът на конете се състоеше най-вече от капани за соболи и друг дивеч с ценна кожа, по които не се стреля, за да не се повредят кожухчетата им. Вързопите бяха снети от крантите сигурен знак, че търговецът възнамерява да направи тук по-дълга почивка. Това изглеждаше очудващо, понеже, че фликът на помещика не бе обществена странно приемница а собственикът в никой случай не бе поканил непознатия за по-дълъг престой. Ломонов беше влязал с Пьотр Добронич в къщата. Там помещикът отвори приземната стайчка, с която граничеше коптилинята. И тук ли трябва да остана? Попита търговецът кисело. Че кой говори за оставане? Отвърна Добронич, оглеждайки Ломонов с поглед, който ясно говореше, че не го намира за голяма наслада. Аз нямам подслон за всеки. Необходимо е само да яздиш още няколко версти, за да стигнеш до града, където можеш да си избереш странно приемница по свой вкус. Нямам намерение да ходя до града. Ето защо ми позволи поне да се отморя тук за кратко. Хемема, една маса и два грубо сковани стола. Това наистина е доста скромно. Ами там вътре пък какво има, той показа малката, обкована с желязо врата. Куптилинята. Бива ли да надникна, а? Защо не? Ломонов издърпа резето, отвори и надзърна. Тутък си обаче отскочи и се прекръсти ужасено три пъти. Всички добри духове. Две привидения. Пьотър Добронич се изсмя високо. Май си доста плашливичък. Не ми ли вярваш? викна търговецът. Ами надникни сам тогава. Не ми хрумва. Заклевам ти се. Те клечат като маймуни напред. Вах мистер Рошкин и Сергей Пропов в никой случай не бяха изкарали приятна нощ зад себе си. Вратата беше устояла на всичките им усилия да я отворят, а да вдигат дъндания не смееха, понеже искаха да избегнат голямото посрамване, което неминуемо щеше да последва при откриването им. По тази причина бяха поседели до утрото на прътите, монтирани напречно на помещението за окачване на разните там неща за опушване. Тъй като сараците бяха поставени на височината на рамото, те се надяваха да не бъдат забелязани веднага при отварянето на вратата. В първия подходящ миг се канеха да го ударят на бяг. При опипването наоколо и още повече при покатерването върху върлините бяха влизали в досек с окадените стени. Ето как подрехите и лицата им здраво себе установил черен налеп. Така че ужасът на Ломонов от двете привидения си бе съвсем основателен. Още по-голям, обаче, беше собственият им ужас, когато при отварянето на вратата бяха открити, та нали не можеха да подозират, че помещикът знае за тяхното нахълтване и разиграваше фарс. Какво да правят? Да скочат от прътите и открито да излязат от вратата пред очите на всички. Останаха нерешително да клечат. Ломонов отвори сега повторно вратата и Пьотр Добронич пристъпи да погледне. Двамата омазани са сажди на трапници действително седяха там горе на върлините и предлагаха вдъхваща ужас гледка. Имаха вид, сякаш току-що се ги изтървали от преизподнята. На това отгоре кривяха неописуеми гримаси. Страх ли бе това или ярост? Пьотр Добронич симулира ужас и викна с пълно гърло. Привидение! Да, да, две привидения. Той тръщна вратата, тикна отново разето и отърча от стаята. Аломонов който хич не се почувства добре сам в компанията на тези необичайни черни хубосници, хукна подир него. Да, да, закрещя на свой ред. Живи живенички привидения. Ловците на Соболи скачаха. В този миг отново се чу конски тропот. От към реката приближаваха две коли, придружавани от 30 наказаци с един лейтенант. Кой живее тук? Попита един мъж в цивилни дрехи, който седеше в първата кола. Пьотр Добронич, отговори помещикът. Аз съм граф Николай Поликев. Търсим един казак, заточеник, който избяга от Верхния Удинск. Да е минавал от тук такъв синковец. Не! Когато графът назова името си, един от присъстващите бе трепнал изненадано. Сивобрадият ловец на Соболи номер 84, който до този момент спокойно си бе седял на земята. Той направи движение в страни и метна остър, изпитателен поглед към говорещия. После се извъртя така, сякаш не желаеше физиономията му да бъде разпозната. Наистина ли? Попита графът. Ако премълчиш истината, ще заиграе кнутът, помещик. Ще ти направим домашен обиск. Кой? Да не би ти? Попита Добронич, при което веждите му се свиха. Опитай, ако държиш да бъдеш изхвърлен. Графът слезе и пристъпи плътно до помещика. Подлец! Как си позволяваш? Пьотр Добронич не беше някой раболепен азиатец. Той вдигна заплашително ръка и графът побърза да се отдръпне. Как ме нарече? Подлец, Кажи още една едничка такава дума и ще те науча на благоприличие. Праждосвай се, негодяй. Той така силно тресна графа, че он я залитна назад. Куче, ще се разкаиваш за това. Хванете го, изкръщя Поликев. Подканата беше отправена към казаците. Те слязоха от конете, но не изпълниха заповедта, а отправиха погледи към лейтенанта, Добронич скочи към къшната врата и викна навътре. Ратай насам, на уражие. Мила пушката. Чухте ли? Подстрекваше графът казаците. Той иска да ни окаже въоръжена съпротива. Заловете го и го вържете. Кнутът ще го приучи на послушание. Лейтенантът, изглежда, нямаше намерение да последва подканата на графа. За сега той само изтегли сабята си. Казаците му обаче се насочиха към вратата, където помещикът стоеше вече с заредена двоцевка в ръка. Зад него бяха застанали рътайте му почти всички въоръжени. Графът се обърна отново към солдатите. Застреляйте го, ако не се предаде, кресна той. Помещикът се разсмя. Така бързо тая работа не става, приятелче. Аз съм собственикът на тази къща и в случай на нужда мога да отблъсна всеки неканен натрапник с оръжие в ръка. Ти нищо не можеш да ми заповядваш. Умитай се! Сега се намеси и търговецът Ломонов. Насъчете на късове гада, извика той. Той е метежник. Той и срещу мен се държа размирно. Графът погледна говорителя удивено. Срещу теб, кой си ти всъщност? Търговецът Фьодор Ломонов от Оренбург. И се поставям под ваше закрила срещу този бунтовен човек. Ах, стрелна се през ума на графа Фьодор Ломонов. Та това е мъжът, при когото се намираше търсеният ловец на Соболи. В такъв случай, действително трябваше да му се окаже нужното внимание. Ще ви закрилям, отговори покровителствено Поликев. По-късно ще поговорим повече. Хайде, махай се от вратата, помещик. Ала Аладобронич взе пушката за прицел нито крачка повече, иначе ще те застрелям като разбойник. Разкарай се от тук. Едно, две. От решителността, с която помещикът се държеше, на графа му стана зловещо. Той се озова с скок зад казаците. Човече, луд ли си? Намеси се сега, лейтенантът. Нима не виждаш кои сме. Направи място. До този момент, вие все още не сте се поинтересували от мен. До сега си имах работа единствено с този човек, който се нарече граф а се държи като селендур, отвърна Пьотр Добронич. Пред него няма да се отдръпна, а аз ти заявявам с цялата сериозност, че той е знатен господин. Обноските му не са на такъв, но че аз съм офицер, вярваш. Виждам го. Тогава поне на мен няма да запретиш достъпа в къщата ти, на мен и хората ми. Действително няма да го сторя. Би било противозаконно. Но преди той искам да те помоля да ми кажеш защо желаеш да прекрачиш прага на дома ми. Графът вече ти го съобщи, какво ми влиза в работата този арогантен човек? И той е също така поданик на царя, както аз. Говори ти, ти единствен тук разполагаш с извънредна власт. И ако я пусна в ход тая власт, без да ти давам преди това дълги обяснения, тогава ще те държат отговорен за последиците. Аз ще браня дома си срещу всяко незаконно съобразно нападение. Вярно, че съм само един помещик, но си знам правата. Сега лейтенантът се насочи към графа. Човекът действително си е в правото, нашепна му той. Щяхме по-гладко да стигнем до целта, ако бяхте разговарял по учтиво с него. Да не би да трябва да се мазня с благи думи на един такъв паршивец. Държането му тъй и тъй доказва, че избягалият казак се намира при него. А аз мисля, че тък му, защото брани честа си по този начин, няма нищо общо с беглеца. Аз ще претърся щателно къщата му. Внимавайте! Лейтенантът пристъпи отново към Добронич. Като офицер от царската армия ти заявявам, че търсим тук един беглец. Обеден съм, че човекът се е скрил в твоята къща. Тук се лъжеш. Тогава толкова по-добре за теб. Значи можеш спокойно да пуснеш хората ми. Така съм удовлетворен и ви разрешавам да търсите беглеца. Добронич се обърна после към хората си. Пуснете солдатите да влязат. Майката и Мила, нека разведат господин Лейтенанта навсякъде. Аз ще остана тук, за да не попадне заедно с тях и някой паразит в къщата. Но заявявам, ако обискат причини и най-малката вреда на имуществото ми, ще накажа човека, който и да бил той. Казвам се Петър Добронич и в такива неща не разбирам от шега. Офицерът Май нямаше голяма вяра на казаците си. Ще вляза само с унтер офицера, обяви той. Нека хората образуват тук полукръг, та вратата и площадката пред къщата да са добре заети и никой да не може да се измъкне. Така и стана. Казаците се разтеглиха от единия ъгъл на къщата до другия в дъга вътре в която сега се намираха всички присъстващи. После лейтенантът влезе с унтер-офицера. Графът, който се бе отдръпнал от входа, кипеше от ярост. Господарю! Обърна се Фьодор Ломонов към него. Не е ли срамота човек като вас да е принуден да допусне някакъв си селяк да се държи по този начин с него? Мълчете, Изхука го графът. Нямам охота за безполезни приказки. Поликев се отвърна, а Ломонов го проследи с поглед, в който не се четеше никаква симпатия. Междувременно лейтенантът се бе огледал в коридора и посочи вратата вляво. Какво има там? Попита. Дневната и съседната стая. Отвърна Мила. Може ли да влезем? Вместо отговор момичето отвори вратата и двамата солдати пристъпиха прага. Претърсиха грижливо помещенията, ала не откриха нищо. По-нататък. Повели офицерът, като се върна в коридора и се осведоми за срещуположното помещение. Една стайчка, в съседство на която е разположена коптилинята, обясни Мила. Коптилинята? Не е лошо. Такова място лесно може да се използва като скривалище. Лейтенантът пристъпи рязко с офицера си в стайчката и посочи желязната врата. Там вътре ли се опушва? Обърна се към жената. Да. Той издърпа резето и разтвори широко вратата, за да може дневната светлина да проникне в окаденото помещение. Най-напред не видя нищо подозрително, но когато погледна нагоре, различи две свити, маймоноподобни фигури, клечащи една до друга на сараците. Вси свети, възкликна. Тук май даже и хора се опушват. Хора, попита мило удивено. Погледни нагоре, сестричката ми. Двете жени надникнаха предпазливо в камерката и видяха за свой ужас две фигури, които дума не казваха и само по треперещите им ръце и крака се разпознаваше, че са живи същества. Обладани от страх, те отскочиха назад. Но офицера му стана ясно, че изобщо не са знаели за присъствието на двамата. Той се приведе и влезе в коптилинята. Кои сте вие? Никакъв отговор. Чорт вози ми! Дявол го взел! Не можете ли да говорите, хубосници? О, да, да, можем да говорим! Обади се плачливо съседът Сергей. Е, говори тогава. Кой си? Сергей пропов ми е името. Имотът и земята ми се намират наблизо. Човече, Струваш ми се крайно подозрителен. Ами другият пък кой е? Двамата опушени се намираха в отвратително състояние, както физически, така и душевно. Бяха поискали да си отмъстят, ала с отмъщението бяха засегнали единствено себе си. Бяха възнамерявали да заловят борода, а в замяна се бяха кадили. Цяла една дълга, изпълнена с горчивина и теглила нощ. Сега бяха открити. И то от офицер. На вах мистера му идеше, сам да се шамароса макар и да не го очакваше точно наказание, той виждаше все пак да се задава кастрене и кикот, който сигурно щеше да отекне по цялата граница. Такава излагация никога нямаше да се забрави. Ето защо на всички въпроси към Сергей Пропов той си бе мълчал, дори и сега, когато лейтенантът се осведоми за него и всъщност бе негов дълг да му отговори, яд и срам задушаваха всяка дума в пресъхналото му гърло. Той е мой приятел, Казашкият вахмистър Ерошкин от близката станица. Отвърна вместо него Сергей Пропов. Какво? Казак. И на това отгоре вахмистър. Хиляди дяволи. Дрехите на злощастния спътник на Пропов наистина не можеха да се различат от сажди като военна форма. Той изглеждаше просто ужасно. И как всъщност, магарета се озовахте тук, продължи лейтенантът. Искахме да заловим ловеца на соболи борода и същевременно да арестуваме добронич. Къчорто че борода в тази местност ли се намира? Да, аз го видях тук в двора. Възвърна най-сетне говора си вахмистър Ерошкин. А, а, значи той е Пьотр Добронич е все пак лъжец. Ама на место да заловите борода, вие сте се оставили вас да запрат. Чудесно, това ще ти донесе едно хубавичко мъмренице, вахмистър. Та такова нещо хич не е допустимо. По-късно ще ми обясниш. А сега слизайте. Лейтенантът измъкна постоянно висящия на хълбока му към шик, и така изплющяя Рошкин по краката, че оня извръщя от болка. В следващият миг оплашеният казак стоеше на земята. По същия начин лейтенантът свали на нозе и дългия пропов. Сега вън, заповяда офицерът и подпомогна двамата с до додето се намериха пред къщната врата. Крайно удивени, присъстващите се вторачиха в двете черни фигури. Пьотр Добронич, обърна се офицерът към помещика. Познаваш ли ги тези двамата? Запитаният приближи и оглежда доста време дебело наклепаните със са сажди лица, после поклати глава. Не, не ги познавам. Та те бяха в твоята къща. Тъй като ти ги измъкна, значи трябва наистина да са били вътре. Но аз не ги познавам и не зная също как са попаднали в дома ми. Нали ти си ги затворил в коптилинята? Аз съм ги затворил. Не, щях да го зная. Ама какво пък са дирили там? Това май ти самият най-добре знаеш. Хемема, сигурно са се вмъкнали да крадат. Но за щастие няма много нещо в коптилината. Пьотър Добронич направи толкова простодушна физиономия, че трудно бе да не му се повярва. Те обаче твърдят, че ти си ги бил заключил. Продължи лейтенантът. Тези нагли лъжци. Не, не лъжем. Вярно е, викна вахмистърът Дрезгало. Не дойде ли с нощи в предната стайчка, където гореше лампа? Да, имам навика, преди да си легна, още веднъж да прегледам дали в къщата всичко е наред не заразили вратата на коптилинята. Не е ли? Да, правилно. Сега се сещам. Заразих я, защото зееше отворена. Някой от хората ми трябва по невнимание да не я е затворил. Такова нещо аз не мога да търпя и ето как я заключих. Ама така затвори и нас. Вас. Че какво сте търсили без мое знание и позволение в коптилината ми? Вахмистърът замълча объркан, после изръмжа. Няма нужда да знаеш. Охо! Няма нужда да знам, когато двама непознати синковци се вмъкват през нощта в моя дом. Нещо да не си мръднал. Сега работата започва да ми става подозрителна. Кажи, защо не се обадихте, когато заразих? А, нека ви кажа. Защото сте имали нечиста съвест и не сте искали да ви спипат. Вие сте мошеници и сте искали да ме окрадете. Аз. Теб да украда. Аз, вахмистър Рошкин. Как? Какво? Ти си вахмистърът. Да, Гласът е същият. Вярно. Ами другият пък кой е? Твоят съсед Сергей Пропов. Той ли? Въпреки всичко питам отново. Какво дирите нощем му дома? Е, искахме да заловим ловеца на Соболи Борода. При мен? Да. Мислехме, че пак ще дойде. Ето какво било. Да, детки, вие сте извършили голяма грешка, когато човек иска да залови някого. Не бива да се оставя самия него да окушарят. Та нали, в крайна сметка си е мое пълно право да си зарезявам вратите. И как ли пък ще мога да знам, че някой се е намъкнал в къщата ми? Не, драги ми приятелю, тая работа с борода е плосък претекст. И дори да не сте се канили да крадете, то сте дошли по още по-лоша причина. Двамата бяхте турили око на дъщеря ми Мила, а когато ви бяха отрязани квитанциите, надрънкахте за плахи. Сега сте се сдружили, за да ловите тайно риба в мътна вода. Кой знае какво щеше да се случи, ако не бях тикнал резето, тая работа ще я оставя съдията да я разследва. Това безпощадно обвинение не пропусна да окаже възнамерявали ефект върху лейтенанта. Сволоч, кресна той на Рушкин, заслужаваш си кнута. Щастие е за теб, че не съм ти началник. Но аз няма да оставя нещата тук така. Твоят сотник ще се погрижи за това. Един солдат, на всичкото отгоре вахмистър, да бъде заловен в подобно деяние. По дяволите, главата му трябва да падне. Да те няма, отивай на чешмата и семи, после ще ми се представиш. А ти, Бостанско плашило, да се махаш веднага от тук, кресна и на Пропов и го шибна скамшика по пръстците. Сергей Пропов изрева високо и понечи да търти да бяга. Само, че добронич го улови за ръката. Стой съседче. Вярно, господин офицерът те подкани да си вървиш, но аз още не мога да ти го разреша. Залових те в жилището си, в което си проникнал тайно през нощта. Оставаш тук. Ще те предам на съда и междувременно ти определям същото помещение, което вчера сам си си избрал. Пропов се изплаши. Такова нещо не беше очаквал. Поиска да се възпротиви и едва когато офицерът го угости с още един удар, се остави да го отведат и заключат отново в коптилинята. За офицера целият този инцидент беше твърде неприятен. Той съзнаваше, че вахмистърът, изиграл тук толкова жалка роля, беше навредил опасно на престижа на войската. Ето защо не си хаби повече думите за съмнителния ход на събитията, макар да тееше леко подозрение към Пьотр Добронич. И може би ръководен тъкмо от това недоверие, държеше да продължи обстойно претърсването чифлика на помещика, мансардните стаи, тавани, мазета. Отново го придружаваше унтер офицерът, като самият Добронич ги водеше. В крайна сметка твърдението на Добронич, че го подозират на празно, се оказа вярно. Лейтенантът не намери и следа от беглец. Нито в жилищната постройка, нито в съседните.